Вал Валериан. Матрицата Вито Май. Търсене на духа. Петгодишният проект Матрицата ви беше завършен със златното издание от гледна точка на осигуряването на индивидуални ключове към онези инкарнации, за които е предназначен, това е ограничена група от много напреднали, доминантни и крайни инкарнации. Има и нови сегменти, непубликувани досега, написани в комбинация с енергийната динамика на този ключ за завършване, например, схеми за играта и пирамидите, експерименталните препятствия, генетичните манипулации, типични за края на играта, древната телепатия, влечугоподобните и другите измерения, краят на играта и земния планетарен дух, тъмните шамани и халюциногените, резултатите на Земята по време на края на играта, следването, конформизма и завършването, комплексът на духа и дъра. Вашето егене и парола за декодиране е вградена в матрицата ви том 2. Едно, настоящата информация не е за масова консумация, защото болшинството не биха могли да я разберат, толкова дълбоко са потънали в играта. Единствените, които биха я разбрали, са финалните инкарнации и много напредналите инкарнации. Съветът ми към всеки, който чете този материал, е да работи с него индивидуално, ако нещо от него ви се струва невероятно, просто го сложете настрани. Помнете, вашият път се разтваря като цвете с много листенца постепенно, докато заблести във вашата последна инкарнация, същото става и с вашето съзнание. Като казвам играта, имам предвид илюзията, известна като живот в трето измерение с нейните крайности мрака и светлината. Игрите на полярностите целят да ви занимават и да ви пречат да осъзнаете кои наистина сте и да ви накарат да отдадете силата си на другите. Полярностите са илюстрирани добре от инян символа, но този символ, обратно на масово разпространите вярвания, не отразява баланса. Балансът е перфектното смесване на двете полярности в едно. В нашата галактика съществува равновесие на полярностите, някои области са светли, а други мрачни. За съжаление, Земята е в зоната на мрака. Нищо не може да се направи за това сега от отделен индивид или отделна група. Мракът, посредством организираните религии, правителства, общество и тайни групи, има твърде здрав контрол. Играта трябва да стигне до края си. Робърт Монро също знаеше това. Финалните инкарнации на Земята към 1955 не са се интересували от това да завършат играта, а от своето лично усъвършенстване и развитие. Неговият висш аз тогава е бил единственият, който е приел предизвикателството не да промени системата, а да събуди другите финални инкарнации и да стимулира напредналите инкарнации така, че те да разкрият максимум от своя потенциал. Аз съм един от онези, които той успя да събуди и сега се опитвам да продължа започнатото от него. Монро избрал за себе си вариант с разделена на две инкарнация. Едновременно с него в Русия е имало една жена, която правила това, което аз правя в САЩ, според самия Монро. Щом тази жена умре, те ще се съединят в една финална инкарнация. Всеки виш аз избира преживявания и път, уникални за този виш аз. Капанът на съобразяването ви кара да отричате онова, което сте. Полярностите се стремят към съобразяване. Бъди като нас, гласувай като нас, мрази като нас, награждавай онзи, който се подчинява. Те се вбесяват, когато им кажеш: не ме е грижа какво правиш ти. Остави ме на мира. Животът на Земята предразполага към пристрастяване. Стотици инкарнации отнема да си възвърнете контрола от страна на своя дух, виж аз, и да излезете от играта. Щом се опитате да излезете от играта, системата ви притиска и внася във вас чувство на вина чрез понятия от типа ад, грях и тъна. Командите за подчинение са вградени във вашето дънк. Едва когато стигнете своята последна инкарнация, вие вече притежавате духовната зрялост, за да се противопоставите. В материала споменавам за много от генетичните манипулации на Земята, направени от извънземни. Има такива извънземни групи, които гледат на Земята като на нещо незначително, като на източник на храна и роби. Типично за настоящия период е все по-силното доминиране на женския фактор. Този проблем се дължи на внесените от представители на империята Орион такива команди в човешкото дънк, тъй като империята се управлява от женско влечугоподобно. Доминирането от този тип ще се засилва, особено в САЩ, толкова повече, колкото поблизо сме до 2012. Това е част от плановете на мрака. Те се стремят към власт, контрол и покорство. Съветвам ви да медитирате над илюстрацията. Предавайте изображението от нивото на своите очи нагоре по сребърната нишка към своя виш аз за обработка. Това ще помогне много за вашия напредък. Събитията ще се развият внезапно и много бързо. И аз и Вал чувстваме, че е спешно да разпространим този материал за тези, които имат нужда от него. Това нямаше да е така, ако не предстоеше нещо голямо. Онези, които са предназначени да получат матрицата ви, ще я получат. Прочетете я, но прочетете и книгите на Монро, там има огромно количество информация, особено за астрала.
Там ще научите за областите на системите от вярвания, ниво 25, наклонена черта, областите за напреднали, ниво 27, библиотеката, центърът за лечение и т.н. Относно намесата на влечугоподобните, информация дава Дейвид Айк за генетичната намеса в древността. Не се увличайте много по тази информация, обаче, проучете я, но не спирайте да се придвижвате напред и не затъвайте в нея. Не сравнявайте мястото, на което се намирате вие с мястото, на което се намирам. Аз. Всеки виш аз е уникален. Не трябва да се отчитате пред никой, освен пред себе си. Ако някой се опитва да ви контролира, кажете му да си гледа работата, съобразяването ограничава индивидуалното изразяване, приспособявайте наученото. От различни източници така, че да се получи нещо уникално ваше. Аз съм се занимавал с астрология, с вика, обучаван съм от шамани и дъра, но съм извлекал от това нещата, за които съм доказал, че работят за мен и аз непрекъснато правя това, донастройвам онова, което работи за мен. Независимо какво можете да правите днес, ще можете да го правите след време или в друга инкарнация. Вие ще успеете. Матрицата ви може да се окаже най-важната книга, която някога сте имали. По-голямата част от материала не може да се намери никъде в трето измерение. Част от него се държи в тайна от управляващите. Даже ако не успеете да разберете всичко от книгата, вашият виш аз ще регистрира посланията и ще направи необходимото за вашия път. След като я прочетете, животът ви ще се промени. Движете се с потока на промените. Вижте къде ще ви отведе. И най-важното, вярвайте в себе си. Май 2001 авторът. 2. Златното издание на Матрицата ви е финалният етап от проекта Матрицата ви. Висшите аз, включени в този проект, са го предвидили като събитие с две фази. Книгата съдържа стотици ключове, които читателите ще използват за своя напредък. Само събудените финални инкарнации ще могат да обработят изцяло дадената в книгата информация. Останалите ще я използват според своето ниво на напредък. Независимо от това, дори просто прочитайки книгата, вие ще дадете на своя виш аз ценна информация, която той ще предаде на избрани свои инкарнации. Белият дом сега е зает от президент, който иска установяването на диктатурата на мрака и представлява най-голямата заплаха за мира днес. Извънземни групи позиционират своите летателни тела в рамките на нашата слънчева система. Жените продължават да настояват за женско управление в стил империята Орион, тормозейки мъжете. Световната икономика е пред разпадане. Тези и много други примери трябва да бъдат забелязани от онези, които наблюдават. Сега е моментът да възвърнете силата си от онези, които искат да ви попречат да узнаете кои наистина сте, само така можете да излезете от играта. Играта ще продължи и след като ние вече сме се изнесли в по-високо измерение, но това не е наша грижа. Прочетете книгата. Използвайте, приложете онова, което можете в своя живот. Близо сме до края на играта. Книгата не е написана като ръководство за края на играта. Главното е да опознаете своя виш аз и да откриете кои наистина сте. Това е път, придружаващ свързването ви със своя виш аз, събуждането ви във вашата финална инкарнация и възвръщането на своята сила. Помнете това, докато четете книгата. Отправям този материал не към физическите тела, а към духовете, одухотворяващи тези тела, тъй като само духът може да разбере този материал. Ако тялото управлява духа, обаче, то ще отхвърли материала, тъй като той противоречи на заложената във вашата дневна програма. Предизвикателството духът да преодолее физическото тяло започва с първата инкарнация и свършва с последната. Само финалната инкарнация осъществява 95% контрол. Преди това състояние да бъде достигнато, физическото се опитва да управлява истинското ви аз. Стотици инкарнации отнема, докато духът открие, че има нещо повече от физическото. Стотици инкарнации отнема и търсенето на духа. Физическото продължава да търси външни решения и гледа да не се промени статуквото, то се стреми да даде на духа безкраен. Поток съмнения, това е дълго и трудно пътуване в посока към преодоляването на дънкомандите. Накрая духът успява и напуска играта. Всички успяват според това колко бързо озряват. Именно тях търся и именно те са онези, които ще разберат. Кулминацията на инкарнацията в трето измерение е в събудената финална инкарнация. Напредъкът е резултат от това до каква степен се идентифицираме с тялото или с духа си. Висшият аз няма пол, за това използвам думата той наклонена черта тя, тъй като в езика ни няма дума, която да означава същество и от мъжки и от женски пол. Повечето от инкарнациите на Земята са кондиционирани чрез програмирането на културата. Целта отчасти е да се усилят вложените от извънземните команди в земното човешко тяло и да бъде накаран духът да повярва, че вие сте фалшивата идентичност на тялото и пола.
Главната цел на земните инкарнации е да преодолеят контрола на тялото наклонена черта културата, да разпознаят кои са и да се осигурят широко разнообразие от преживявания на Земята. Виж аз истинската ви същност, осъзнаването на целия натрупан опит и мъдрост, съществуващи в по-високо измерение спрямо това на проекциите му, които събират преживявания. Висшият аз напредва на етапи. Щом завършите инкарнацията си в трето измерение и той наклонена черта тя ви отнесе на следващото ниво, то става една фасетка от следващото ниво на вашия напредък и вие можете да работите с повисша версия на този висш аз и да започнете да събирате нови, съвсем различни преживявания. Евентуално достигате ниво, на което можете да сътворявате галактики и да проектирате триизмерни събития. Дори когато достигнете това ниво, обаче, то не е краят, а просто поредния етап от вашето израстване. След всяка инкарнация в трето измерение, ние отиваме в четвърто астрала. След като тази инкарнация завърши, тя се връща във висшия аз, който е на повисше ниво, плътност. Картинката на корицата показва каква е нашата истинска форма и вие виждате, че тя няма нищо общо с човешката. След финалната инкарнация всички проекции биват изтеглени обратно във висшия аз и той се измества в по-високо измерение от това, в което до тогава е събирал преживявания под формата на различни инкарнации. Висшият аз не е безформен, той е с овална форма и луминистиращо светене на енергията. Висшият аз е безсмъртен и вечен, той наклонена черта, тя никога не може да умре. В трилогията на Монро той е наречен аз там, а неговите доминантни инкарнации ехсом, изпълнителен комитет. Монро използва думата измерение, а аз предпочитам думата плътност. Инкарнация проекция на висшия аз в триизмерно физическо тяло, което да даде възможност за събиране на преживявания в трето измерение за този висш аз. Преживяванията зависят от използваната физическа форма. Голяма част от преживяванията на висшия аз не са резултат от инкарнации. В настоящия материал ние говорим предимно за земните инкарнации. Когато тялото умре, духът може да взаимодейства в астрала и според нивото на своята готовност се присъединява към бойно поле, религиозна група, или към понапредналите нива на астрала, или някъде по средата между най-изостаналите и най-напредналите. Щом духът реши, че те са му достатъчни, той наклонена черта тя емигва и тогава инкарнацията завършва. Висшият аз обаче продължава. Нашата линейна перспектива тук силно затруднява нашето разбиране, според нея би трябвало да се каже, той мигна и прие нова форма. Това можеше да стане, ако инкарнациите ни следваха една след друга, но ние, земните инкарнации, съществуваме едновременно, като всяка от тях продължава различен интервал. Инкарнациите на висшия аз, ниски, средни, напреднали, доминантни и финални, съществуват в различни времеви периоди на трето измерение. Например, висшият аз може да избере да спусне своята финална инкарнация в Древна Гърция, а доминантната в 1944 година, защото всяка от инкарнациите извлича онова, от което висшият аз се нуждае от различните времеви периоди. Можете да имате първата си инкарнация през 1944, а финалната през 200 година пръх. Всичко зависи от висшия аз, истинският ви аз, според това какви преживявания иска да има. Земните инкарнации имат доминантни, 3-4 и финална инкарнация. Всяка бива мъж и жена, многократно, и е с всякакви сексуални ориентации. Всички преживявания се съхраняват във висшия аз точно както преживяванията във вашата. Памет и до тях може да се получи достъп по желание. Висшите аз, които се инкарнират на Земята, имат едновременни инкарнации, а тези, които се инкарнират на други планети, имат последователни инкарнации. Едновременните инкарнации стават във всички частотни времеви периоди, в които отделните висши аз желаят преживявания и растеж. Те се съдържат във висшия аз и са необходими в различна степен на напредналите, доминантните и финалната инкарнации. Това, което се счита за ваша минала инкарнация, е всъщност инкарнацията най-близка по частота, времеви период до вашата. Говорил съм с няколко души, които са били родени след Втората световна война, например, но имат силни интуитивни връзки с периода на войната като различни играчи на тази сцена. Или един мъж, който е роден през 50-те, но има силни връзки с американската гражданска война. За него това е инкарнацията най-близко по частота до неговата настояща инкарнация и от тук. Това е неговата финална инкарнация, така да се каже. Тази най-близка инкарнация не се отразява на етапа на напредък на вашата текуща инкарнация. Можете да сте доминантна, но най-близката ви инкарнация да е средно, ниско или някакво друго ниво спрямо вашата текуща инкарнация. Не. Необходимо да съдите най-близката си инкарнация. Тя има своята роля в общото. Пътешествие и, в края на краищата, това пак сте вие. Дежаво фразата се използва за чувството, че вече сте били някъде, но знаете, че в този си живот не сте ходили там. Това чувство се дължи на това, че сте в същата област на друга своя инкарнация, но на различна времева частота.
Вашият комфорт или дискомфорт преминава през вашия висш аз. Обърнете внимание, това не е минал живот, това е друг живот, тъй като всички инкарнации стават едновременно. На различни частоти, които ние в трето измерение наричаме време. Събитие става дума за регионални събития, които се използват от двете полярности, за да принудят играта да отрази техните възгледи. Карта, която евентуално може да бъде разиграна, непозната, непредсказуема карта, отнася се до разтърсващи събития в глобален мащаб, например, извънземни се показват публично пред планетата, или земни промени, оказали влияние върху цялата планета. Играта има няколко такива карти, които могат да бъдат разиграни в периода на края на играта тук на Земята. Играта, използването на тази дума произхожда от висшите аз. Империята и мрака не я считат за игра по никакъв начин. Терминът се използва, защото предизвикателството е да бъдат преодолени извънземните технологии и манипулации, с цел да си възвърнем истинската идентичност, финална инкарнация, да съберем огромно количество сензорни преживявания, емоционални преживявания и да придобием мъдрост. Предизвикателството е, че започваш без памет за това кой си. Трябва да си я възвърнеш посредством решенията на своя висш аз. Не съществува един единствен път за това просветление, но има много фалшиви пътища, наложени от империята и мрака, които пречат, например, религията. Всеки висш аз ще успее някой по-бързо, други по-бавно. За да откриете какво трябва да правите вие, трябва да си осигурите достъп до своя висш аз. Това означава да достигнете нивото на осъзнаване, наречено от Монро ниво 12. Лично аз се научих по този начин и не зная друг. Това е метод за навлизане навътре, вместо навън. Да получи достъп до висшия аз е нещо, което финалната инкарнация наистина желае, само вие и вашите доминантни и финални инкарнации могат да получат такъв достъп. Доминантните инкарнации могат и да не осъзнаят, че са били там, по време на сън, освен ако не са с психични способности. Този материал не е бил оповестяван публично от хиляди години, освен до някъде в книгите на Монро и материалите на Кредомутва. Дори ако не го разберете, той ще окаже влияние върху развитието на духа ви. Империята не иска да знаете тези неща, тъй като е ориентирана към тялото, а не към духа. Това, че тази информация се разпространява точно сега, трябва да ви говори нещо за непосредственото бъдеще на планетата. Инкарнациите на висшия аз, проектът Матрицата 5 е уникален в тази галактическа игра. Разработен е от няколко висши аз в рамките на правилата на играта. Предназначен е за висшите аз с едновременни инкарнации, за да обхване тяхното участие в играта на трета плътност. Матрицата 5 не е създадена за висшите аз последователни инкарнации, те ще продължат бавното си развитие дълго след напускането на висшите аз с едновременни инкарнации. Независимо от това, някои от последователните знаят за Матрицата 5. Знаят и това, че не могат да направят нищо, за да се намесят в този проект, тъй като другите висши аз няма да позволят такава намеса. Няколко месеца след като Матрицата 5 излезе, получавах имейли с нападки за това, че съм ме написал. Ефектът от матрицата не се състои в това да промени нещо в механизма на играта, а просто да разпространи информацията и ключовете за излизане от играта на онзи, които се нуждаят от тях, тя е част от самата игра. Играта не реагира добре спрямо тези, които се опитват пряко да я предизвикват. Но не реагира към вас, ако се опитате да излезете от нея и стигнете до финала, където липсват конфликти между полярностите. Последователните инкарнации, обаче, не. Обичат матрицата, защото пречи на техния контрол наклонена черта доминиране. Нека се ядосват, време е да завършим училището. Когато преди 2 години матрицата 5 беше публикувана, в библиотеката на ниво 27, според Монро Фокус 27, беше поставено астрално копие от книгата, за да може да я чете всеки, който пожелае. Доставката там се равнява на търсенето. Книгата е все още там и ще остане там, докато едновременните висши аз напуснат и тази библиотека престане да бъде необходима. Когато бе публикувано златното издание, то замени предишното на това ниво. Всички едновременни висши аз имат инкарнации, които имат достъп до ниво 27. Поради това всичките, посредством тези инкарнации, ще получат достъп до Матрицата 5 златно издание, което съдържа финалните ключове, необходими за успешното завършване на играта. Няма значение дали вашата финална или много напреднала инкарнация са в мрачните векове, древния Египет или в двора на китайски император. Вибрациите на Матрицата 5 като звънец ще привлекат тяхното внимание. Когато наскоро ходих в библиотеката, там имаше няколко човека, усмихнаха ми се и казаха, ето го. На което аз отговорих, прочетете книгата, това е важното, не аз. Това, че имате книгата, означава, че имате тези ключове. Не сте били подтикнати да я купите просто от любопитство. Това е станало благодарение на вашия висш аз, който иска тази негова инкарнация да разпространи тези ключове на всичките ви инкарнации.
Възможно е вашата текуща инкарнация да се нуждае само от някои от тези ключове, а другите ви инкарнации от други. Ако сте събудена финална инкарнация, ще ги оцените. Помнете, че времето не е линейно. Матрицата 5 ви облагодетелства и в други времеви периоди. Последователните инкарнации не могат да направят нищо, за да предотвратят влиянието на матрицата върху вас. Те могат да се опитат да ви попречат да прочетете матрицата или да ви подтикнат да я пренебрегнете, но дори да не се съобразите с написаното в нея, след като сте я прочели, тя ще окаже необходимото влияние върху понапредналите ви инкарнации. Разчитайте на своя. Виж аз и казвайте на онези, които се опитват да ви влияят отвън, да си гледат работата. Матрицата 5 е уникална. Пътят, който сте избрали, е уникален за вас. Преживяванията ви са избрани за вас, от вашия висш аз. Всичко това е съществено за вашата същност, за да можете да излезете от играта и да завършите успешно. Но почекайте. Онова, което предстои, е далеч по-интересно. Висшият аз съм пътувал по енергийната връзка с моето физическо тяло, подобна е на визуалния пасъж между световете, показан във филма Сетаргейт 1, един кръгъл блестящ тунел. Преминаваш през тази енергия и се появяваш във висшия аз. Откъм вътрешната страна виждах висшия аз като матов, но светещ с естествена енергия. В овалната форма има изображение на всяка инкарнация, на която главата съм аз, редове и редове от тях. В средата на сцената на моя висш аз има енергийна колона, където импулсите, спомени, преживявания и тъна се обработват и съхраняват. Глобусът е мястото, където може да се получи достъп до всяка отделна инкарнация. Достъпът до висшия аз е възможен за всички доминантни и финални инкарнации. Преди висшият аз да избере своя път, той не е бил празна банка с енергия, съвсем не. Той е имал всички спомени преди да избере да се инкарнира. Висшият аз е като жив космически кораб, интелект. Щом изборът да се инкарнира в трета плътност е бил направен, той си е избрал преживяванията и е преоблекал себе си в тела, за да участва в процеса на учене в трета плътност. Тъй като висшият аз е инкарнацията, той се учи от преживяванията и в съответствие с тях се променя. Към времето на достигането на финалната инкарнация, той вече е много понапреднал, отколкото преди да приеме предизвикателството. Щом финалната инкарнация завърши, финалната инкарнация е висшия аз минус потоците, съдържащи се в земното човешко тяло. В следващо свое посещение погледнах нагоре и видях кръгообразен енергиен вортекс, вихър, който евентуално ще бъде пътят на завършения висш аз под ръководството на финалната инкарнация. По този път ще се придвижи към следващата главна фаза на напредъка в повисока плътност. Връзката не се вижда веднага от към външната страна на висшия аз, тъй като, понеже е с повисока плътност, частота е леко извън фаза. Докато изследвах част от моя висш аз, последвах някаква енергия до място, на което видях как изглежда висшия аз отвън. Откъм външната страна той изглежда като кейк на пластове, по форма, не по размер, овален, луминесцентен. Откъм дъното се издигат мустъчета от енергия по едно за всяка инкарнация в трета плътност. Висшият аз е матов и отвън. Бързо се огледах и видях, че няколко други висши аз са подобни на моя, всичките имаха такива мустъчки от енергия, отиващи до трето и четвърто измерения. Сигурен съм, че всеки, който чете това, е наясно с сребърната нишка, прикрепена към инкарнацията. Тя не започва с онова вас, което е извън тялото, а по-скоро завършва като вас. Това е удължение от висшия аз. То преминава през физическото ви тяло, докато пътувате в астрала. Именно този контакт с физическото тяло го поддържа живо. Като се придвижвате нагоре по тази нишка, вие получавате достъп до висшия аз. Само вие можете да направите това за себе си. При прекъсване на връзката с тази нишка тялото умира. Това прекъсване никога не се прави от инкарнирания вас. След смъртта на тялото, обаче, вашата инкарнация решава кога ще настъпи времето за нещо ново, енергията е изтеглена обратно във висшия аз с кратко енергийно проблясване. Тази енергия е под контрола на висшия аз и на събудената финална инкарнация. Тя не може да бъде прекъсната по никакъв начин, освен от висшия аз енергията на всичките ви инкарнации. Има една разпространена масово лъжа да си продадеш душата на дявола. Това е измислено от влечугоподобните от трета и четвърта плътности. Докато вярвате в това, то ще ви пречи да откриете кои наистина сте. Преодоляването на подобни митове ви дава възможност да напреднете към по-високи нива на съзнание. Единствено висшият аз и събудената финална инкарнация имат контрол над преживяванията ви. Ако не можете да приеме изложение тук материал, оставете го, дори самото му прочитане е вече регистрирано във вашия висш аз. Сравняване на плътностите и измеренията. Живеем в трето измерение на Земята, която е от трета плътност. Астралът е четвърта плътност. Пътуванията във времето се извършват като се използва четвърто измерение.
Необходимостта от технологии не е от по-висока плътност. От астрала четвърта плътност, нагоре, мисълта създава всичко необходимо. Няма нужда от кабели, метали, оптични влакна, горива и т.н. Всичките са неща от трето измерение. В астрала можете да създавате предмети с мисълта си и те се появяват като къща или каквото и да е, но са чиста мисъл. На нивото на измеренията технологиите все още оказват влияние. Измеренията включват паралелните вселени. Даже вселените от антиматерия могат да се считат за измерения. Например, вселената Майердал. При наличието на достатъчно технологии, съществата от различните вселени могат да взаимодействат едно с друго. Третата плътност има много наброй различни измерения. Технологиите са елемент. Характерен за трета плътност, независимо от това каква е фазата на трета плътност. Отвъд трета плътност няма нужда от технологии. Няколко извънземни групи, включени в работите на Земята, са от различни измерения и имат космически кораби, които могат да преминават през тези измерения, за да достигнат до тук. Всички измерения имат връзка едно с друго. Онези от нас, които имат висш аз, идват от по-високи плътности. Висшите аз протягат сегмент от своята същност, за да одухотворят едно физическо тяло с цел преживявания. Това не се прави чрез някаква технология, а е резултат на желание, на воля. Вибрациите на висшия аз, всяка от плътностите вибрира с различна скорост. Частотите на самите висши аз са по-високи, отколкото частотата на трета плътност. Физическото тяло има нужда от дух, за да получи живот независим от майчината утроба. По-високата вибрация, частота, създава чувство за умора в тялото. Наистина, сегментът от висшия аз, който обитава физическото тяло, трябва да изрази себе си през множеството филтри на тялото, дънк кодовете, но сърцевината, вечната енергия, която е висшия аз, си остава същата и изтощава физическото тяло. Докато инкарнацията напредва, висшият аз проблясва все повече и повече и при много напредналите, доминантни и финални инкарнации, дънк последователността, манипулирана от империята Орион, бива надмогната в различна степен от финалната инкарнация, която вече потиска 89-90% от вложените в тази дънк команди на Орион. Това предизвиква умора в тялото и то се нуждае от почивка и сън. Ако висшият аз му подаде пълния поток от енергия, физическото тяло ще може удивителни неща нап. Телепортация, която е така обичайна за истинския вяз, както дишането за физическото тяло. Това се случва много рядко, обаче, тъй като нашата задача тук е да събираме преживявания, а не да зашеметяваме околните. Колкото повече израствате духовно, толкова появни стават тези ефекти, това означава, че избирате да не надзъртате в спалните на другите, докато сте в астрала. Изглежда поради тази причина воайорите по-трудно успяват да пътешестват в астрала. Свързване с висшия аз, ако искате, но не можете да се свържете със своя висш аз, използвайте ключовите думи, които използвам самия аз. Да използвате своите чакри, за да стимулирате свързването си със своя висш аз е добър начин. Винаги започвайте от коронната чакра и работете надолу през всичките седем. Коронна, свързване мисълта е повишавам и разширявам връзката си със своя висш аз. Трето око, виждам и това се отнася до ясното виждане гърло, чувам онова, което имам нужда да чуя сърце, чувствам тази чакра е важна за това. Слънчев сплит, защищавам се, дръжте тази защита в готовност. Гениталии, създавам това не означава в настоящия период да се хабите да създавате физически тела, в които да влязат, за да се инкарнират душите на домашни любимци. Разбира се, ако не сте финална или много напреднала инкарнация, ще ви управлява тялото, а не духа. Да създаваш се отнася до идеи, изкуство и т.н. Основа, зареждам с енергия, при това почувствайте основната чакра как. Зарежда с енергия всички останали чакри с движение в посока на часовниковата стрелка от основата към коронната чакра. След това обгърнете себе си с златно яйце от енергия, за да разширите тази медитация и да си помогнете, като се защитите от полярностите. Този начин работи добре за мен, но не се чувствайте длъжни да го прилагате точно така и за себе си работете с това, което работи за вас. Аз само споделям онова, което работи за самия мен. За коронната чакра свързването е много важно, защото искате да усилите и повишите връзката между инкарнирания дух и висшия аз, който да ви помага и напътства. Вашият висш аз е единственият напълно надежден източник за вас. Висшият аз е сбор от всичките ви инкарнации. Той е най-добрият ви пазител. Когато иска да комуникира с вас, той приема облика на една от другите ви инкарнации. Може да ви бъде казано, че вашият водач е двете пера местен индианец от племето. Но това, за което няма да си дадете сметка, е, че той това сте вие в друга инкарнация. Казват ви, при вас е останал мъртъв родственик, не може да остане много дълго, защото започва да проучва новото си обкръжение. На тях не им е позволено да се намесват в пътя на друг висш аз. Това не се отнася за самия висш аз.
Той непрекъснато ви наблюдава и ще се намеси, ако нещо външно застрашава плана му. Той няма да позволи на несъбудената финална инкарнация да умре преди да изпълни мисията си. Висшият аз понякога наистина позволява да ви се случват нещастия. Това е част от ученето наклона на черта преживяванията, но той наклона на черта тя няма да позволи на нещо непредвидено или външно да наруши потока на събитията, които е избрал наклона на черта, а преди да се инкарнирате. Монро пише, че неговите доминантни инкарнации непрекъснато са го пазили, но не са били наоколо, когато е трябвало да преживее някои определени неща. Висшият аз ви пази повече, отколкото самите вие се пазите, защото не е подвластен на командите на империята Орион и може да вижда ясно. Понякога ви се случват нещастия, това е начинът, по който висшият аз ви кара да преразгледате своите решения. Той не ви принуждава на сила, тъй като решенията са си ваши, но ако изберете да не преоцените някое свое решение поради това, че сте завладени от командите на Орион, може да водите окаян живот. Дори при това положение, обаче, вие пак се учите от своите грешки. Ще се научите да поемате отговорност за своите решения. Освен това, вие имате много животи толкова, колкото вашият висш аз избере да имате. Висшите аз могат да работят съвместно с оглед изпълнението на съвместна мисия. Така стана и с Матрицата 5, тя нямаше да излезе, ако не беше Вал с неговите способности. Така направихме и рисунката на корицата, която е резултат от онова, което си спомням, нарисувано от нашия художник. Помнете, вие сте безсмъртни с всички способности на безсмъртно същество, независимо от всички ограничения, които религията и обществото биха искали да ви наложат. Докато вашата финална инкарнация завърши, вие ще достигнете пълния си потенциал. Тогава ще погледнете назад към останалите си инкарнационни преживявания и ще се усмихвате на това колко много препятствия е имало пред вас, които са ви пречили да откриете своята истинска същност. Висшият ви аз е единственото нещо, на което можете да се доверите напълно, а не на други същества, които отнемат силата ви. Отстранете външното. Знайте, че сте обичани и наблюдавани от самия вас, вгледайте се навътре, за да видите кой наистина сте. Кой път ще изберете? Съществуват много пътища за напредък, но основно има два – гладък и неравен. Гладкият е лесен, но далеч по-дълъг. Той ви вдъхва увереност в онова, за което от религията, обществото и тъна сте научили, че е най-доброто за вас. Понякога на този път има и гръпавини, те се дължат на вашия висш аз, който иска да ви събуди. Ако тласъкът е твърде силен, може и да ви накара и да излезете извън пътя, поне временно. Неравният път е по-труден, но предлага повече награди. Неравностите тук са причинени от религията, обществото и тъна. Те отправят предизвикателства към вашия висш аз. Трябва да ги преодолеете, за да се придвижите напред. Някои от камъните по този път са религиозните вярвания, вярванията за пола, социалните ограничения, мнението на другите и вашата собствена неувереност. За да напреднете, трябва да ги преодолеете. Щом преодолеете някои от тези фактори, той вече няма да ви пречи, щом веднъж разберете какво представлява дадено вярване, то вече няма да ви спъва. Финалната инкарнация винаги избира неравния път. Това не значи, че тя знае, че е финална още от самото си раждане. Обикновено научава това по-късно в живота. При всеки е различно. Щом се събуди, обаче, за нея става очевидно, че неравният път е единственият път. Онези от гладкия път се съобразяват, връщат в правия път и се подчиняват на повелята «Бъди като нас, прави като нас». И още нещо важно за неравния път, щом преодолеете неравностите му, тъй става гладък и вие започвате да тичате, вместо да пълзите. В този момент неравният път се разширява. Какво има? Отвъд тази точка няма да ви казвам аз, вие сами ще откриете. Гладкият път е капан, първоначално изглежда гладък, но с времето се стеснява. И ви ограничава в това, което можете да направите. Някои го избират след като са тръгнали по неравния път и са се натъкнали на предизвикателствата му. Други пък виждат, че по гладкия няма напредък и скачат на неравния, приемайки предизвикателствата му. Изборът си е ваш. Някои говорят за самотата, която преживяват с все по-голямото си излизане от играта. Самотата е един от знаците, че сте тръгнали в правилната посока, за да излезете от играта. Щом напреднете достатъчно по пътя, препятствията намаляват за вас и се оказва, че все по-малко хора искат да бъдат във вашата компания. Телефонът рядко звъни и откривате, че почти всичко си правите сами. Причината е, че хората от по-ниско инкарнационно ниво от вас искат да продължат да играят играта, те виждат, че сте станали толкова независими, че се чувстват неудобно край вас. Неудобството идва не само от това, че вие не се съобразявате с групата, но и от това, че вашите вибрации са се повишили до ниво, с което те не искат да се отъждествят или до което искат да имат допир възможно най-малко. Изолацията настъпва след продължителни опити на приятели, роднини, колеги да ви въвлекат отново в играта. Може да ви е трудно да преодолеете тези изпитания. Сълзите ви ще се леят.
Но ако хората са ви харесвали за това, че сте се съобразявали с техните тесни стандарти, значи всъщност не са ви харесвали истински. Ако не отстъпите пред такива хора, те постепенно се отказват, въпреки, че ще има и такива, които непрекъснато ще продължат да опитват. Но на вашето ниво е време да се свържете повече с вашия висш аз, попитайте го какво ми предстои. Запознай ме с това, което трябва да знае и нека преживея онова, което трябва да преживея, и му имайте пълно доверие. Това е точно обратното на онова, което обществото ви учи да. Търсите спасение отвън, вместо отвътре. Самотата сама по себе си е изпитание, което трябва да решите. Доколко наистина искате да напреднете и излезете от играта. Трябва да сте последователни в решението си. Външните блокове, семейство, приятели, колеги и дъра са единия проблем, но вътрешните блокове, дн командите наклона на черта незрелия дух, са друго нещо. Тези команди, внедрени в дънкто на хората от извънземните майстори на генетиката, ще обсъдим допълнително. Финалната инкарнация трябва да преодолее тези блокове, поне основните дн команди, за да излезе накрая от играта. Финалната инкарнация научава, че възпитанието, полът, мога да гледам на някого само като на същество от определен пол, са изкуствени и отричат духа. Събужденията от този тип не стават на сила. Започвате да си давате сметка за това постепенно, с разширяването на връзката на висшия аз с въпросната инкарнация. Да, ще имате въпроси, вътрешни. На командите няма просто да се самоизключат от само себе си. Те ще наводняват ума ви с мотиви защо, за да ви накарат да се откажете от желанието си. Какво ще си помисли семейството ви? Ами приятелите ви? И тъна съобразявай се. Първият вселенски закон остава в сила, подобното привлича подобно едно. Ако обаче духът не е достатъчно зрял, той ще се подчини на тези лъжи, макар че във финалната инкарнация евентуално ще успее. На командите ще се опитат да ви убедят да продължите да спите. Това може да сработи при всяка инкарнация, освен в събудената финална инкарнация. Тя няма да е финална, ако не успее да подчини на командите. Навлизайте в своя висш аз, за да извлечете силата, която ви е нужна. На този етап може би ще искате да се свържете с друга финална инкарнация, за да обсъждате с нея тези въпроси, но за всички въпроси, които са свързани с вас, оптималният вариант си остава вашият висш аз. Приятелство и полярност. Приятелствата на мрака са от типа «Какво можеш да направиш за мен?». Приятелствата на светлинната страна са от типа «От каквото и да имаш нужда, аз съм насреща». Дейвид Айк смята, че само фактът, че си тук, е достатъчен, за да трябва да поемеш отговорност за някой друг. Това не е вярно. Когато се натъкнете на такъв тип човек, използвайте закона за позволяването и ги оставете да женат каквото се посели, но едновременно с това се разграничете от ситуацията. Балансираните хора не влизат в такива ситуации. Ще помогнете на някого да се справи със своите предизвикателства, само ако се разграничите от тях. Ако се грижите за хора, които очакват от вас да поемете отговорност за техните неща, това ще ви забави в собственото ви развитие. Умейте да казвате, нямам нужда от тази вибрация днес. Промени във вас, щом направите сериозни промени във възгледите си за живота на Земята, вашата аура променя своите вибрации. Това се забелязва от другите, макар, че те не знаят защо. Просто някак вече като че ли не пасвате и това наистина е така. Вие излизате от играта, а те се потопяват още по-дълбоко в нея. Макар, че кръвта е погъста от водата, духът е посилен от кръвта, вие не сте своето тяло. Щом достигнете определено ниво, макар, че може да ви липсва компанията на онези, с които вече не си пасвате, усещането ви не е емоционално и свързвано с чувство за загуба. То е по-скоро от типа «Е, това не е добре, но трябва да правя това, което трябва да правя». Винаги е по-добре да гледате напред, а не назад. Емоции. Идеалният вариант е да контролирате своите емоции. Някои описват себе си като страстни и позволяват на емоциите да ги владеят, други обратното. Помнете, това са полярностите. Едно е не както са ни учили плюсът и минусът, противоположностите. Във Вселената се привличат подобните неща, за това се казва, че ако искаш нещо да ти се случи, трябва да се държиш така, сякаш и наистина ще го привлечеш към себе си. Следователно, какво става, когато се въоръжим, за да се предпазим от евентуално нападение, наистина ни нападат, но не защото и иначе е щяло да се случи точно това, а защото от всички възможни вероятности, които съществуват паралелно, ние сме привлекли именно тази, в която става това събитие, ние сме мислили за него, споделили сме го с познати и сме си купили оръжие, държали сме се така, сякаш сме застрашени, по този начин се със съзнанието си се оказваме, тъй преживяваме в унази реалност, в която биваме нападнати. Тоест, правейки се, че ни предпазва, играта ни кара да се самозаробим, самонаказваме и тъна. Но това продължава само докато бъдем събудени, т.е. докато съзнанието ни се разшири до толкова, че започнем да осъзнаваме, че нищо не е каквото изглежда, че е.
Тогава биваме подлагани на проверка, играта се опитва да ни въвлече отново в предишните стереотипи. Но ако въпреки това не се откажем, неравният път става гладък, предизвикателствата вече не ни се случват, защото висшият аз вижда, че сме извлекли необходимото от тях и те вече не са ни необходими, поради което вече не ни ги случва. Бъпр. Целта е да контролирате своите емоции и да ги използвате. В повисшите реалии радост има. Страстта е нещо добро, но трябва да я контролирате вие. Емоциите са нещо велико. Те са една от основните причини да се инкарнираме. За да се научим да използваме своите емоции. Майсторството идва само с инкарнационните преживявания. Ако струните на инструмента са твърде натегнати, ще се скъсат, ако са твърде хлабави, няма да свирят. Но обикновено е полезно да отричате емоциите си, отколкото да ги контролирате. Емоционален огън става дума за използване на емоциите за предаване на концепции, това е нещо, което определено ще ви трябва в по-високите измерения. Емоциите са една от основните групи преживявания, които трябва да научим тук в трета плътност. Ние се учим, а емоциите ни контролират в ниските до средните напреднали нива. Преживявайки какво е да те контролират емоциите, ние научаваме много. Емоцията на мрака патриотизмът в някои страни се насърчава, а в САЩ е направо епидемична. При нея господства мнението, на първо място съм аз и онова, което искам. Целта по отношение на емоциите е да ги накарате да работят за вас. Това се оценява истински сред напредналите и се усъвършенства по време на финалната инкарнация. Целта е да ги използвате без да им позволявате да ви контролират. Евентуално ще се научите да използвате емоциите както художника, четката и буйте. Емоциите придават цвят и дълбочина на думите ви. Когато сте в астрала и нагоре. Средство за комуникация са мисълта и цветовете на аурата. Щом сте усъвършенствали способността да оцветявате комуникацията си с емоциите, това е вече многоизмерна комуникация, това наричам аз емоционален огън. Способността да правите това ще ви трябва в измеренията над пето. Тя е от съществено значение за вашия напредък. За да се издигнете над полярностите, трябва да смесите двете полярности, за да постигнете баланс. Тогава започвате да забелязвате разликите в използването на емоциите от мрака и светлината. Това, че после вече не можете да се върнете отново в кутията на обществото, засилва чувството ви за самота. Инкарнационни нива, ниско ниво на инкарнацията, това не означава лошо или нещо негативно. Те се занимават с основните три измерни преживявания и са изцяло ориентирани към тялото. Някои от тези преживявания включват секса, основните физически нужди, основаните на страха религии, основните функции на полярностите и центрирането в аза. Тези нива са необходими, за да достигнем до средно ниво на инкарнацията, възниква постепенно с желанието на висшия аз за по-сложни преживявания. Средните нива се учат от другите, действат на групи и търсят конформизма и традициите. Страхуват се да се отделят от групата или да бъдат различни. Те пренебрегват духовността за сметка на антидуховността на религията. Остават глухи за това, кои наистина са и предпочитат да отдават силата си на други, на несъществуващи божества и на извънземни, представящи се за божества. Интересуват се най-вече от генеалогия, работа, семейство и се съпротивляват на промените. Те са своите тела. Мнението на всеки друг има огромно значение за тях. Средните нива започват своя преход към напредналите нива с разклащането на своята вяра в религията и ограниченията на женитбата. Започват да се задълбочават в псиреалностите, например чрез астрология и таро. Напредналите водят до намаляване на процента на ниските и средни нива в рамките на отделния висш аз. Духовните неща стават все по-интересни за тях и любопитството нараства. Дори във финалната инкарнация ще продължава да има инкарнации от ниско и средно ниво, въпросът е в тяхното съотношение във висшия аз. Броят им може да се промени по време на която и да е инкарнация. Ако има 98% ниски и 2% средни, инкарнацията се счита за такава от ниско ниво. Ако са 53% средни и 47% ниски за средно ниво. 5% ниски, 35% средни и 60% напреднали дават ниво напреднал. Пример за финална инкарнация 4% ниски, 9% средни, 87% напреднали. Освен това, финалната инкарнация има мисия уникална за плана на висшия аз, който се е инкарнирал и събудил. Щом финалната инкарнация завърши, висшият аз става цялостен и се придвижва към повисше измерение като едно цялостно същество към нови коренно различни преживявания. Събудените финални инкарнации не вярват в никоя религия, макар, че може да са вярвали преди да се събудят. Те търсят отвъд теологията и религиите търсят истината. Инкарнацията се събужда и се оглежда с нови очи, започвайки да вижда играта като това, което тя е и вече не иска да играе в играта, освен когато това е необходимо. Силата вече не се отдава, а възвръща.
Финалните знаят, че единственият им бог е висшият аз, истинският Виас. Много накоманди отслабват и отпадат, но духът все още трябва да преминава през филтрите на човешкото тяло. Висшият аз не достига пълния си потенциал, докато финалната инкарнация не умре и не го освободи от връзката му с физическото. Дългото пътешествие в трето измерение е завършило. Колкото понапреднала е инкарнацията, толкова повече живее това, което смята. За истина. Те никога не казват «знам, че това е истина», но не мога да живея така заради. Семейството, приятелите, съпруга. Те застават в положението на жертви. Много напредналите живеят това, което знаят по най-добрия начин и никога не се правят на жертви с това, което знаят, напът те не казват «не мога», защото останалите няма да ме разберат. Напредване на инкарнациите, ниските нива на инкарнациите са тези, при които изцяло командва тялото. Висшият аз избира всички полове и сексуални ориентации просто заради преживяването да бъде тях. Малко са ограниченията при тези основни инкарнации. При Монро, например, някои от инкарнациите от ниско ниво е трябвало да се инкарнират в началото на 20 век в САЩ, друга като жена в Африка и една като агресивен мъж, воин. Инкарнациите от ниско ниво са просто това, основни преживявания. Така се разширяват параметрите на висшия аз чрез прибавянето на преживяванията на инкарнациите от ниско ниво към базата данни на висшия аз. Но вече не е достатъчно. Само да си роден на определено място или пол възниква нуждата от повече преживявания. При инкарнациите от ниско и средно ниво размножаването е масово разпространено. Това е част от процеса. Инкарнациите от ниско ниво са ориентирани към себе си и се подчиняват на повисшите авторитети. Религията се превръща в опият за масите по време на инкарнациите от ниско ниво поради страховете от несъществуващите, но обявени за съществуващи божества. Инкарнациите от ниско ниво са пехотата на полярностите. Инкарнации от средно ниво те се смесват с изискванията на обществото, съобразяват се изключително с мнението на другите, търсят конформизъм, религиозен конформизъм, въз основа на традициите не толкова поради слепи страхове. Гордеят се с това, че спазват религиозните традиции. Страховете от несъществуващите божества продължават, но са по-дълбоко под повърхността. Обичат ограниченията и традициите и изпитват носталгия към 50-те години. Когато висшият аз се умори от повтарящите се рутинни практики на инкарнациите от средно ниво, а това със сигурност става, защото висшият аз лесно се отекчава, и духът започне да се противопоставя на внесените от извънземните команди в дъното на физическото тяло, се появява желанието да се изследват психичното и другите плътности. Избират се инкарнации в женски тела, защото лявото полукълбо е по-активно в женското тяло. След като се запознае с аспектите на психичното, висшият аз използва мъжки инкарнации. Това може да започне и като гей-инкарнация, тъй като при гей-телата някои дни команди са дадени на късо и позволяват на лявото мозъчно полукълбо да функционира наравно с дясното. Щом достатъчно напредналият дух започне да се чувства комфортно в тялото, мъжките тела се инкарнират в понапреднали състояния. След това висшият аз избира инкарнации за себе си, които не са базирани на пола, а на нарастващия списък от параметри. Традиционните религии биват отхвърлени. Появява се привличане към духовните религии, например вика. С напредъка на духа, висшият аз разбира, че никоя религия не върши работа, тъй като те са изкуствени средства за контрол, които изискват да отдадеш силата си на несъществуващи богове наклонена черта богини. След като осъзнае ясно това, инкарнацията се придвижва към нивото на много напредналите. Доминантни инкарнации, всеки висш аз има 3-4 такива, обикновено много напреднали. Те имат ограничен достъп до висшия аз и се срещат във висшия аз, за да съчетаят финалната инкарнация. Ако дадена доминантна инкарнация е много ориентирана към психичното, тя ще получава много входяща информация. При не толкова психично ориентираните доминантни инкарнации загрижеността към тази инкарнация не е толкова голяма, тъй като висшият аз знае каква от постъпващата в тази инкарнация информация е нужна на финалната инкарнация и кратко я дава. Доминантните инкарнации следят внимателно финалната инкарнация, докато тя се събуди и осъзнае какво е. С това доминантните инкарнации са си изпълнили първостепенната задача. Финалните инкарнации са краят на преживяванията в трета плътност. Финалните имат пълен достъп до инкарнациите на висшия аз. Помнете, всички инкарнации на този висш аз сте вие, всички инкарнации от ниско, средно и напреднало ниво сте вие на различни етапи. Тези персоналности никога не се губят, но вие ги надръствате. Към времето на достигане на финалната инкарнация мислите ви непрекъснато са привличани от това какво следва. При завършването на финалната инкарнация всички инкарнации от всички времеви периоди завършват едновременно и техните енергии се притеглят обратно във висшия аз. Единствената, която остава активна, е финалната инкарнация. Така подобреното, образовано и изпълнено с преживявания висше аз се придвижва към нови преживявания.
Пътуването на стотици и стотици инкарнации завършва, но започва ново, пред което предишното бледнее. Вашият виш аз определя вашия път. Не трябва да се сравнявате с напредъка на другите. Това не е състезание или надбягване. Всеки ще е победи. Всеки ще успее. Бъдете щастливи от това, което сте. Поглед към нивата на напредналите ще ги разделим на три групи. Малко напреднали нива те изпитват любопитство към духовното, говорим за духовно, а не за религиозно, любопитство към забранените от религията тези и искрен интерес, но без да се интересуват от лично развитие на своите психични таланти. Понякога посещават гледачка на таро или астролог без да излизат от рамките на интелектуалното любопитство. Непрекъснато се разкъсват между развиващите се техни интереси и традиционните системи от вярвания на играта. Могат да се идентифицират като член на организирана религия, но само на думи. Рядко ходят на църква. Могат да се идентифицират като атеисти. Това е част от неспокойството на духа и стремежа към промени и напредък. Започват да скъсват с играта и да излизат от нея. Присъединяват се към правилото, щом не вредиш на никого, можеш да правиш каквото искаш. Онези, които използват думата грях, всъщност искат да контролират вас. Средно напреднали нива може да ви е отнело няколко инкарнации, но се придвижвате напред. При средните нива мнозина са в женски тела, тъй като те полесно се адаптират към основите на психичното развитие, не разбира се, има и мъжки тела. Някои понапреднали духове напредват от средно до много напреднало ниво в рамките на една единствена инкарнация. Много напреднали нива лесно придобиват психични способности, защото са ги учили в други животи по време на средно напредналите нива. Откриват и разчитат на висшия си аз. Някои са много опитни в псиспособностите, други избират други. Преживявания. Много напредналите нива са там, където има много проучвания наклонена черта открития в хода на подготовката за финалната инкарнация. Откритията на вашите много напреднали се насочват от доминантните инкарнации в финалната инкарнация за събуждането. От известна перспектива всеки жив днес е финална инкарнация, тъй като тази изкуствена времева линия скоро ще свърши. Само че има огромна разлика между такава финална инкарнация и събудена финална инкарнация на висшия аз. Съществуват финални инкарнации, които още не са събудени. Само от висшия ви аз зависи кога ще ви събуди. Ако сте финална инкарнация, ще бъдете събудени чрез вашите доминантни инкарнации. Не можете да насилвате времето. Просто се наслаждавайте на това, което сте, и извличайте максимума от своя инкарнационен живот. Тестовете и висшия аз, много хора твърдят, че са напреднали или финални инкарнации, но когато попаднат в определена ситуация, където трябва да го докажат, се провалят. Вашият висш аз ще направи така, че да ви постави в ситуации, в които вие ще бъдете тествани като инкарнация. Когато кажете, че сте нещо, което не сте, истината ще излезе наяве и ще трябва да се изправите лице в лице с тази истина. Тестовете, давани от висшия аз, са част от напредъка в играта и при тях има само минало, станал, нищо помежду. Тези тестове са, за да ви оцени висшият аз, а на околните да прецени статуса на тази отделна инкарнация и да определи от какво още се нуждае тя като преживяване, или за да прецени себе си. Онези, които са преминали първите изпитания, се придвижват към друго ниво и ще бъдат тествани отново в хода на събитията. Онези, които не са преминали, ще трябва да преоценят позициите си за това къде са и къде не са. Ако инкарнацията напредва добре, ще следват нови изпитания, за да разбере какво е и което е по-важно, какво не е. Тестването се прави, за да се види развитието на клонена черта напредъка на инкарнацията, да се види как тя се справя с командите на тялото. В повечето случаи над ниските и средни инкарнации тялото има контрол. Това е така заради преживяванията, които са необходими, за да се развият инкарнациите. Щом се приближите към началото на напредналите нива, висшият аз ще постави това, което наричам разклонение на пътя, за да види кой път ще изберете в рамките на своя инкарнационен път. В зависимост от това ще продължите гладко или ще се натъкнете на много трудности. Вашият виш аз ще наблюдава дали притежавате достатъчно духовна сила и твърдост, за да преодолеете желанията на тялото. Когато вземете основано на духа решение, ви очакват награди. Вашият виш аз позволява свобода на избора тук като преживявания с цел учене. Вие не можете да предотвратите никое от преживяванията, които висшият аз изисква, но има и много други преживявания. Колко напредвате се дължи на това как се справяте с решенията. Ще трябва да преживеете и двете полярности, иначе не бихте оценили баланса. Не съществува погрешно решение, защото вие все още се учите. Щом си вземете поука от своите грешки, напредвате към следващото ваше ниво. Колкото повече напредвате, толкова по-различни стават тестовете.
В средно напредналите нива можете да срещнете изпитания невъзможни за преодоляване от малко напреднали, но сега сте на ниво, на което можете да се справите с тях, защото сте преминали полеките тестове за малко напредналите нива. Щом сте преодолели телесните команди за жененето, всички свързани с това тестове ще бъдат генерирани вече от обществото, а не от висшия аз. Щом сте напреднали дотъм, обаче, ще можете да кажете на обществото да си гледа работата. Колкото повече напредвате, особено сред много напредналите нива, толкова по-самотен ставате. Хората не ви искат край себе си, защото вибрирате с по-висока скорост. Финалната инкарнация си има тестове, предназначени за финалните, те се въртят около законите на Вселената. При мен най-чест беше теста на закона за позволяването. Защо са всички тези тестове? За да подготвят вас, които сте висшия аз, за по-високи измерения. Това, което сте научили тук, ви подготвя да функционирате добре при тези по-високи плътности. Гледах филма «Контакт», героинята на Джоди Фостър пита извънземното каква е следващата стъпка. Нейната героиня е обикновено средно ниво, но е земен висш аз. Извънземното и кратко казва, че те се придвижват бавно, така, че земляните ще трябва да почакат до следващата стъпка. Това е толкова типично за последователните инкарнации. Казва и кратко, това е начинът, по който сме го правили от милиарди години. Да, и ще продължат така още милиарди години, след като едновременните висши аз завършат. Гледайте на тестовете като на събития, които да ви покажат къде сте. Вашата зрелост се вижда, когато покажете, че можете да променяте решенията взети. Погрешно. Вие не се проваляте на тестовете по начина, по който си мислите, че става това. Всичките са преживявания, от които се учим. Разклоненията по пътя ви са тестове за вашия духовен напредък. Например, да се оженяли за този човек, или не, да приемали тази работа, или да отида в провинцията, да останали в тези ужасни взаимоотношения, или да ги прекратя. Ако изберете разклонение, което показва духовен растеж, духът на инкарнацията надмогва идентифицирането с тялото, се придвижвате към други нива. В противен случай пътят ви бива осеян с трудности поради направения избор. Висшият аз иска инкарнацията да се научи и избира по-добре. Разклоненията са духовно-телесно, но вие ще трябва да решите какъв е случая. Способността да правите тази разлика идва по време на много напредналите нива. Ако инкарнация, която трябва да е духовно напреднала, вземе ориентирано към тялото решение, среща много трудности, но висшият и кратко аз ще и кратко помага, като предлага алтернативи на текущата ситуация, очаквайки, че духът ще разпознае това, ще подчини тялото и ще промени първоначалния избор. След вземането на телесно ориентирано решение възникват следствия, съпруг, деца, ангажименти, и за да преминете към духовния път ще ви е нужна значителна сила на духа, за да извършите промяната, но вие можете да го направите, ако искате. Тези алтернативи могат да дойдат при вас като някой, който ви показва друг път, по който да продължите, като нещо, което прочитате и което ви събужда, за да видите своята грешка, или чрез достатъчен натиск върху инкарнацията, за да може духът да преодолее тялото, като каже, стига вече. Вашият висш аз никога не ви оставя сам, той иска да успеете, но само духовният напредък се брои. Висшият аз ще продължи да ви подтиква, надявайки се да направите правилният избор за вас. Колкото повече напредвате, толкова посилен става духът и толкова повече управлението се поема от висшия аз. Потискането на тялото трябва да е поне в 85% от случаите, за да излезете от играта. Според това какъв избор правите, следват определени преживявания и следствия, да се оженяли, да постъпяли в колеж, да влязали в армията, да се разведали. Да вярвам ли на себе си, да приема ли тази работа? Да се преместя ли да живея другаде, да напусна ли работата си, става дума за решения, вследствие на които животът ви ще поеме по друг път. Заедно с придружаващите този път преживявания. Колкото понапреднал сте, толкова по-важни ще бъдат решенията. Например, може да постъпите в колеж или в армията, за да срещнете там някой, който е от съществено значение за вашия път. Ако се откажете, ще последват други преживявания. И така, как разбирате, че сте взели правилното решение за вас? Ако е така, ще последват преживявания, които стимулират растежа ви и препятствията, негативните събития няма да ви тровят. Опростявам това, но ако сте на този етап, ще ме разберете. Висшият аз ще ви позволи да вземате решения, стигате да не пречат на изпълнението на плана и преживяванията, които той наклона на черта тя е предвидил за тази инкарнация. Ако сте взели решение, което противоречи на неговия план, ще последват трудност след трудност наклона на черта проблеми. Те се причиняват от вашия висш аз, за да ви накара да промените живота си. Ако сте достатъчно напреднал, ще разберете, че трябва да сте другаде, да правите нещо друго, да вземете ново решение, да сте научили ценни уроци от грешката. Бил ли е този избор погрешен за вас? Да и не.
Да, защото е бил трудно преживяване, което вие вече сте преживявали и не е нужно да продължите да преживявате. Не, ако изберете да останете в тази поредица, предоставяйки контрола на тялото, вместо на духа. Ако успеете да разкъсате веригата, духът придобива контрол над тялото, тук става дума за средно напредналите нива. Колкото по-напреднал сте, толкова повече вериги трябва да скъсвате, но и толкова по-малко ви остават до много напредналите нива. И така, взели сте решение, което е довело до безкрайни трудности и проблеми, но сте на ниво, на което се наслаждавате на матрицата 5, това ви отрежда място някъде между напредналите нива. Много вероятно е вашият висш аз да ви подготвя, за да ви накара да надмогнете ситуация, която вече сте надраснали и би забавила развитието. Ви. Често съм си давал мнението на хора, за да им помогна да си спестят болезнени преживявания, но почти винаги съветът ми е бил пренебрегван и после идват с различна версия на ти беше прав. В това няма нищо лошо, ако се научават от преживяването, вземат нови решения и завършат цикъла. Това означава, че имат нужда от болката, за да нарушат последователността от преживявания. Но понякога осъзнават грешката, а продължават да вземат същото решение, това означава, че са се пристрастили към тази верига от последователни преживявания и се превръщат в мазохисти до садисти. Ако отговорят с «нямах избор», значи не са напреднали достатъчно, полейте корена на проблема със сълзите на самосъжалението си, казвам в такъв случай аз. Проучете своите трудности и проблеми, ако ви натоварват с много трудности, скъсайте поредицата и поемете по друго разклонение на вашия път. Страданието е вярване, застъпвано от светлата страна. Ако сте в комфортна ситуация, не изпадайте в самодоволство, защото развитието изисква промени и те със сигурност ще дойдат. Вашият висш аз ще ви представи ново разклонение по пътя, което означава, че е време за нещо ново. Движете се с потока и отхвърляйте изключително тежките преживявания. Финалните инкарнации са в отделен клас. Прекъснете тази последователност. Препятствия, причинени от погрешни решения, част 2. Този пример е общ за всяка инкарнация на висшия аз няколко пъти в целия ви инкарнационен цикъл, щастливата женитба. Нейни варианти са част от вашето. Развитие обичайна е за ниските и средни нива. По принцип това е подчинение на вградените във вашето ден команди от Орион. Постепенно инкарнациите се отекчават от конформизма и проблемите започват поради израстването на духа, следват разводи и многобройни женитби. Не можете да се върнете назад, трябва да израснете, като преживеете всички свързани с това проблеми. Те ще продължат и ще се увеличават, докато духът се научи да надмогва ден командите на тялото за женитба и размножаване вградени от извънземните господари. За да се разкъса веригата са необходими смелост и воля. Ако сте верни на себе си, ще промените своя път независимо от действията на партньора ви да ви задържи и контролира. Любовта не означава контрол. Ако и двамата партньори са готови да напреднат, разводът ще бъде от взаимна изгода. Ако единият напредва духовно, а другият не е готов, тогава трябва да се борите за своята душа. Вие ще спечелите и ще научите мощни уроци, ако духът ви е решил, че е достатъчно. Но веригата не е разкъсана, докато инкарнацията не демонстрира, че няма нужда да повтаря цикъла, като търси нов партньор, с който да продължи веригата от преживявания от този тип. При напредналите нива нуждата от компанията на сходно мислещи нараства с напредъка. На много напредналите нива няма да търпите край себе си някой, който не е сходен на вас, и сексът заради самия секс губи своята привлекателност. Отхвърляте женитбата, но може да решите да живеете с някой, който има нещо сходно с вас. Други примери за поредици от преживявания, които трябва да бъдат преживени и отхвърлени, са религията, патриотизма, национализма, прилепването към светлата страна, прилепването към тъмната страна, расизма и много други. Когато финалната инкарнация завърши преживяванията си в трета плътност, тази финална инкарнация, от към вътрешната страна на висшия аз, извиква обратно всички останали инкарнации на този висш аз. За тях това означава смърт и следсмъртни астрални преживявания. Финалната инкарнация изтегля другите обратно във висшия аз. Всеки енергиен поток се придвижва през времевия частотен портал към висшия аз. Когато енергийните потоци се върнат, Y-образната енергия на всяка инкарнация се притегля във висшия аз. След завръщането на всички инкарнации, тази форма вече не е там, виж илюстрацията на висшите аз. След приключването на този процес, финалната инкарнация се слива с висшия аз и се превръща в цялостен висш аз, всички спомени и преживявания от всички приключени инкарнации. В този момент висшият аз става вас и вие преминавате към следващия етап от своето развитие, придвижвате се към ново ниво с нов набор от преживявания, на които няма да се спирам тук. Този материал е за напреднали, ако не можете да се справите с него, просто го оставете встрани, когато му дойде времето, той ще се окаже безценен за вас. Дори само прочитайки го, вие сте прибавили към спомените на своя висш аз.
Доминантни и финални инкарнации. Финалната инкарнация е централната инкарнация на всеки висш аз с едновременни преживявания. Доминантните инкарнации са 3 или 4 много значими инкарнации за този висш аз. Те са различните вериги на прелигията. Личностите на доминантните инкарнации са различни и разнообразни. Няма стандарти. Когато ми представиха две от моите, едната беше със силно развити пси-способности, но другата изобщо не. При мен едната от тях е в китайско физическо тяло в двора на императора преди стотици години. Другата съществува в средата на 19 век в Англия, тя ми каза, своите психични способности имаш от нея, но способността си да се смееш от мен. Тази инкарнация е омъжена с 3 деца. Подсетих я в къщата и кратко, видях съпруга и децата и кратко. Тя води доста среден и обичаен живот. Причината да бъде доминантна инкарнация е нещо друго. Моите 3 доминантни инкарнации се срещнаха в нашия висш аз и решиха, че трябва да оставят следи за финалната, която съм аз. Значителни следи от всяка доминантна остават в финалната. Те избрали времето и мястото ми на раждане с оглед моята позиция като финална инкарнация. Първоначално, финалната е леко извън фаза с другите едновременни инкарнации на този висш аз. Щом доминантните решат какъв ще бъде съставът на финалната и енергията бъде вложена в края на времето, финалната започва и разликата във фазите спира. Сега вече финалната е част от едновременния път. Вашите доминантни са водачите на финалната инкарнация, докато финалната бъде събудена. Те се грижат за това нищо и никой друг да не повлияе, дори ако за целта е необходима пряка интервенция. Съществуват някои правила на играта, валидни само за финалните инкарнации. Един шаман, за който впоследствие узнах, че е от тъмната страна, се опита да премахне всички импланти в мен, за които после узнах, че са били преки връзки с моите доминантни инкарнации. Той каза, че всеки път, когато се опитвал да достигне до тях, някаква блестяща фигура му е пречела, като е сменяла мястото на импланта. Става дума за енергийни импланти. Веднъж в института Монро разказах на Боб Монро своята история. Той каза, знам. Кой си? Повече нищо не ми обясни. Преодоляването на веригите от преживявания са целта на всеки виж, а с посредством инкарнациите. Тези вериги са част от играта и от предизвикателствата да си в триизмерно тяло. Повечето от тези вериги са преживявания и щом духът реши, че му е достатъчно, започвате да ги отхвърляте. Има много такива главни и второстепенни вериги – религия, тяло, идентичност, сексуална идентичност, живот заради капризите на другите, разрушителни навици, алкохол, наркотици, пушене, националност и дъра. Някои от второстепенните са – да следваш модните тенденции, в облекло, стил на говорене, наклонена черта, какво да не говориш и дъра, следване диктата на другите и отдаването на своята сила по повтарящи се начини, когато всъщност не искаш да го правиш. Минава време, докато откриеш, че всички религии са глупости и искат да те контролират. В определен момент си задаваш въпроса, защо трябваше да изгубя толкова време с мормоните, будистите, мюсюлманите, бъдете уверени, че е имало причина да го правите. Ако преодолеете дадена верига от преживявания сравнително лесно в тази си инкарнация, това се дължи на факта, че в друга е била свършена по-голямата част от тази работа. Не можете да преодолеете всичките, защото все още сте във физическо тяло, но достатъчно е да преодолеете 85% от тях. Събуждане, вълнение и дневни команди след събуждане от сън ви трябва време, докато се събудите напълно, същото важи и за някои от напредналите етапи отнема време, докато бъдеш напълно събуден. Докато не стигнеш до последната си инкарнация, не можеш да се събудиш напълно. Това е така по проект и всички едновременни висши аз работят в тази посока. Докато се събуждате, ще откриете, че сте в конфликт с дънк командите на своето тяло. Все се отнася до вашия дух. От това колко сте напреднал ще зависи контрола над вашето тяло. Мнозина са нервни и неспокойни добре. Тези чувства се причиняват от вашите дънк команди, които долавят, че се движите в посока противоположна на указаната от извънземните ни господари. Ето някои теми, които предизвикват чувство за неудобство във все още несъбудените. Жените. Вярването, че жените доминират над мъжете, е провокирано от империята Орион. Все едно котка да иска да стане куче, дървото да иска да стане риба. И тъна предназначението на женския пол от гледна точка на едновременните инкарнации е да има напълно различно преживяване в сравнение с тези от мъжки пол нееднакво. Настоящият проблем с жените е една от най-големите заплахи за поелите по пътя на едновременните инкарнации. Важното е да знаете за този проблем и за онова, което лежи зад него. Не можете да излезете от играта и да изкласите, докато не си дадете сметка за този проблем и докато не преодолеете извънземните дневни команди за служене на жената. Всеки, който изпитва неудобство от тази тема, все още се бори с контрола над своето тяло. Това е ваш проблем, който трябва да отработите.
Контролът е силен и може да не успеете да го преодолеете, докато не стигнете до своята събудена финална инкарнация. Концепцията, че доброто не е непременно добро и злото не е непременно зло. Според теорията на полярностите трябва да е едното или другото, това са глупости. През 90-та година американският посланик даде на Ирак правото да нападне Кувейт, след това американското правителство се обърна срещу тях, защото са дали одобрението. Америка се превръща във фашистка държава. Тя нарича себе си добра, но не е. Добро и зло са относителни понятия, а не абсолютни. Преодоляването на измамата, свързана с полярностите, е една от целите на духа, за да избяга от играта и да се придвижи към повисши реалности. Ако не можете да видите играчите като това, което са, продължавайте да се ловите на техните заблуди, ако все още не сте събудени. Понастоящем Америка е главното зло в света. Религията е друго извънземно средство за контрол, предназначено да възпрепятства духовния растеж. Във всички организирани религии са се промъкнали извънземни, за да се опитват да извадят от струя едновременно инкарниращите се висши аз. Духът трябва да преодолее религията, която отнема силата ви и ви кара да я предоставите на нея. Изоставянето на религията е друга цел на събудената инкарнация. Това са само някои примери, които трябва да преодолеете, за да напуснете играта и да спечелите успешно. Карат ли ви да се чувствате неудобно, въпреки че искате да знаете повече за тях? Неудобството идва от командите да се подчинявате, желанието да знаете повече е повика на вашия дух. Това е вашата вътрешна битка и само вие можете да победите. Добрата новина е, че евентуално ще победите с вашата събудена финална инкарнация. Въпросите и играта, за да проверите доколко сте въвлечени в играта, задайте си някои въпроси. Защо чувствате, че е трябвало да се ожените? Защо женитба, а не просто съвместен живот? Отговорът е телесния контрол, създаден от империята Орион и нейните генни учени. Извън трето измерение женитба не съществува. Имах един познат, който казваше, че не иска да се жени, но семейството му очаква това от него. Казах му, че се съобразява с другите. Каза, че го знае, не му е приятно, но ще го направи. Инкарнация от средно ниво. Защо чувствате, че трябва да бъдете романтично наклонена черта сексуално свързани с противоположния пол? Помислете за това. Всеки ангажиран в тази дейност го прави, защото това се очаква от него. Очакванията на другите наклонена черта, контрола наклонена черта, съобразяването. Ако привличането се базираше на духа, физическото нямаше да има значение. Контролът от страна на тялото е физически. Сексът е на върха на тази купчина. Въз основа на хороскопа на един човек го предупредих, че животът му с въпросната жена ще е ад. Той се ядоса, ако не се оженя за тази, ще се оженя за друга, но ще се оженя. Само дето не чух аплодисменти от еминтъка. Между другото, бях прав, животът им наистина беше нещастен. Защо чувствате, че трябва да имате деца? Тук действа командата «Искам секс», вложена от извънземните генетици. Командата не се отнася до секса като нещо приятно и забавно, а за да създаваш деца. Командата постепенно отслабва с годините, сравнете с положението преди 100 години. Това се дължи на енергийното поле на земните инкарнации на висшите аз. Отслабването на структурата от команди стои непосредствено зад завръщането на империята Орион. От тук са всички религиозни забрани, свързани с секса. Трябва да минем през това ниво, той е част от преживяванията на инкарнациите от ниско и средно ниво. Ако сте на нивото на напредналите, запитайте се защо да правите деца, когато и без това вече има толкова много хора на Земята и след като при това положение е най-вероятно да доведете тук още някой любимец. Не очаквайте да ви бъде даден смислен отговор. Тялото няма такива отговори, които не са свързани с липсата на съобразяване. Добре. Оженили сте се веднъж, защо се чувствате длъжни да повторите цикъла? Ето веригата от преживявания в действие. Женитбата на момента, толкова популярна в Холивуд, бива имитирана от толкова много хора. Клубът Съпруг на месеца е много популярен сред мнозина гейове. Защо не вършат работа тези неща? Защото са основани на секса. Когато сексът стане ежедневие, той става отекчителен. Схемата няма да сработи, освен ако и двамата не се движат в сходни посоки. Потърпевшите търсят причините некъдето, трябва духът трябва да се измъкне в резултат на своята зрелост, за да скъса тази верига от преживявания. Защо оставате с един човек, когато и двамата сте нещастни? Отново действа веригата за преживявания. Съмнение в себе си и липса на самооценка и доверие в себе си. Слабата жена казва, кой ще се грижи за мен? Грижи се за себе си. Любимците обожават тази фраза, ако са били крави, пиленца или други подобни, за тях винаги са се грижили. Напредъкът, който отбелязвате, е скок във вярата в себе си. Във вашия висш аз. Любимците ги тегли към добрия стар селско-стопански двор. Защо не харесвате другите раси?
Нехаресването на другите раси е вградена в тялото команда от извънземните генетици. Когато различни извънземни са се намесвали на Земята след империята Орион, са вложили своите антипатии в земните хора. Тези антипатии са подсилени поради рептилоидните характеристики на човешкия мозък. Когато духът е израснал достатъчно, за да преодолее тялото в тази област, човекът се научава да съди за другия по това кой е той, а не по това какво тяло заема в момента. Средно напредналите и напредналите това не ги касае, те нямат време за него, да, минавали сме през това в предишни инкарнации, но само защото сме били във втори клас не значи, че ще стоим в него завинаги. Недуховно изявление е от типа, тя не може да бъде истински шаман, защото не е родена. Американка. Защо правите това, което всички останали правят? Това говори за съобразяване и желание да доставите удоволствие на другите, типично за ниските и средни нива. Диктува се от вложена в тялото дн команда. Империята настоява да се съобразяваме. Единствено тези проклети напреднали инкарнации слагат прът в колелото им. Те вечно отправят предизвикателства пред съобразяването и поставят под въпрос покорството пред империята. В такива случаи обикновено се казва, ако всички скочат от моста и ти ли ще скочиш. Това е опит да бъдете върнати в релсите. И светлите и тъмните използват това, но светлите го правят да изглежда приятно. Така не се допуска излизането от кутията с наложени правила. Докато оставате в кутията, обаче, не можете да напреднете. Това са само някои от въпросите, задайте ги на хора, с които се чувствате удобно, нека разгледат себе си. Може да се почувстват неудобно от констатациите, но в духът им това ще се регистрира и може да ги накара да се замислят защо. Може да им посочите начина за измъкване. Не да им отворите изхода, защото те сами могат да направят това. Не ставайте омразен с това, обаче. Не бъдете мисионер. Не можете да спасите никой, освен себе си. Като имате това предвид, започнете да задавате въпросите първо на себе си. Наблюдение, висшият аз и онова, което никой не може да направи за вас, има хора, които твърдят, че могат да говорят от името на нечий висш аз. Никой не може да говори от името на ничий висш аз. Вашият висш аз взаимодейства с другите инкарнации посредством инкарнационните преживявания. Самите висши аз общуват помежду си на нивото, на което са. Никой от онези, обаче, които претендират да са канал на нечий висш аз, не са такива. Те са манипулирани от същности от низшия астрал. Има и такива, които търсят външни източници, за да се свържат със своя висш аз. Една от основните теми на тази книга е да влизате навътре и да отхвърляте онези отвън. Ако в текущата си инкарнация мислите, че не можете да се свържете със своя висш аз, никога няма да можете, като помолите друг да го направи вместо вас. Това е инкарнация на някой, който не е доволен от мястото, до което е стигнал в напредъка си. Всъщност вашият висш аз наистина комуникира с инкарнацията и наблюдава всяко нейно развитие. Това е вашият истински пазител, не ангелите. Когато се събудих за пръв път, се опитах да отведа двама души в техния висш аз. Можах да ги отведа само до входа, обаче, но и в двата случая те си бяха затворили очите и се държаха като сомнамбули. Установих, че на тези инкарнации не им е позволено да имат тази възможност в оня момент. И двамата нямаха представа за преживяването. Не можете да предизвикате напредъка на сила. Само доминантните и финални инкарнации могат да получат достъп вътре в своя висш аз, макар, че на мнозина от тях може да им бъде позволено да го видят и само отвън. Помнете, ако инкарнациите, които четат това, не могат да получат достъп до своя висш аз отвътре, вие имате инкарнации в други периоди, които могат. Не вярвайте на онези, които твърдят, че могат да говорят вместо вашия висш аз, това е загуба дори, когато е безплатно. Първият опит с наркотиците обикновено също е безплатен. Тук капанът е да продължите да се връщате към този човек за още съвети. Аз не мога да говоря от името на нечий висш аз. Мога само да споделя с вас своите преживявания, които вие можете да приемете или отхвърлите, което не ме засяга, но бъдете нащрек с онези, които твърдят, че могат. Водачите и висшия аз в глава 12 от книгата на Монро Безкрайното пътуване се говори за това как той е имал разговори вътре в себе си със своя висш аз и другите си инкарнации. Те направо му казват, че го наблюдават и му помагат. Това открих и аз. Водачите и ангелите, за които толкова много се говори, са различни аспекти на вашия висш аз, а не някакви странници, които просто решават да ви помогнат. Нашите висши аз искат да видят как се развива всяка инкарнация от началната до най-напредналата. Това означава, че вашият висш аз е винаги с вас и винаги на ваше разположение да се посъветвате с него и никога няма да ви изостави. Той отхвърля страховете и поглъща наклонена черта, обработва информацията и емоциите. Има още много към това, но всеки трябва да намери начин да се свърже със своя висш аз по своя воля.
Монро каза на нашата група как може да се свърже със своя висш аз. Аз бях единствения, който се опита и успя. Никой друг не си направи труда да опита. Ако знаехте онова, което знам аз, щяхте да знаете защо се смеена. Безпокойствата и страховете и на надеждите земята да се разпадне или да я завладеят извънземни. Това няма значение. Когато се свързвам с нечий водач, този водач е проекция на неговия висш аз. Не познавам друг шаман, който да ви го каже, всичките мислят, че това е някакъв скитащ и състрала дух и тъна. Фразата в моята предишна инкарнация, висшите аз инкарнирали се на тази планета имат едновременни инкарнации, а тези, които са избрали да се инкарнират на други планети имат последователни инкарнации. Едновременните инкарнации се случват във всички частоти, времеви периоди, в които индивидуалните висши аз искат преживявания и растеж. Тези преживявания и спомени се вливат във висшия аз и са необходими на напредналите, доминантни и особено на финалната инкарнация. Това, за което става дума в посочената фраза, е най-близката по частота инкарнация, времеви период. Най-близката до вас инкарнация не е показател за напредъка ви, тя може да е от средно или ниско ниво, тя има свята роля във вашето пътуване и в края на краищата тя също е вас. Индивидуалността на висшия аз, всеки висш аз може да има стотици инкарнации, които са различни. Различни са и самите висши аз, информацията, която се влива в тях, променя вибрациите им, именно те определят различната индивидуалност на висшия аз. На рисунката може да изглеждат еднакви, но в никакъв случай не са такива. По време на напредъка на висшия аз това разширяване продължава. В края на финалната инкарнация на този висш аз в трето измерение всички енергийни нишки, инкарнации, се прибират във висшия аз и той наклона на черта, тя се придвижва към още по-големи преживявания. Вибрацията, която сега има такъв висш аз, включва редките и специални вибрации на земен висшист. Висшият аз притежава перфектната способност да разпознава останалите като индивидуалностите, които те са, макар че тази способност не се предава добре в инкарнациите поради влиянието на извънземните генетици. Всяко индивидуална инкарнация и нейните преживявания добавят за цялостната природа на този висш аз. Бъдете доволни от това, което сте нива на инкарнация, откакто в института Монро открих, че съм в своята финална инкарнация. Всеки, на когото го казах, реши, че също е на този етап на принципа «Следвай водача». Затова сега ще опиша доминантните, финални и други инкарнации. Аз съм имал над 1600 инкарнации. Всички освен 4 от тях са били основни, ниски, средни и напреднали, и тъмни и светли, събиращи преживявания на Земята и съхраняващи ги в моя висш аз. Само вие можете да откриете колко инкарнации сте имали, защото само вие можете да получите съзнателен достъп в своя висш аз. По някое време от моите инкарнационни преживявания моят висш аз е решил, че е време за доминантна инкарнация. Можете да имате 2-3 такива. Те са отвъд напредналите инкарнации и са сме от няколко точки от минали инкарнации, за да образуват индивидуална доминантна инкарнация. Една от моите доминантни инкарнации се занимава с психични способности и развитие. Друга се занимава с чувството за хумор, необходимо за висшите релии. За другата ми доминантна инкарнация няма да каже нищо. Само вие можете да откриете своите доминантни инкарнации. Те ще взаимодействат с вас вътре във вашия висш аз. Вашата финална инкарнация е смесица от вашите доминантни инкарнации плюс доста от другите инкарнации. Може да знаете, че сте финална инкарнация, но е почти сигурно, че ще бъдете потискани от семейството си и обществото, докато откриете това по-късно в живота си. Доминантните инкарнации са уникални за вас и щом съзнателно ги разпознаете като такива, установяват контрол над гънг-командите. Една събудена финална инкарнация не казва, трябва да живее с противоположния пол, тя знае, че може да съществува и в двата вида връзки. Финалната инкарнация знае за разрушителните енергии, вложени в противоположния пол и не иска да бъде непрекъснато обградена от тези вибрации. Може да сте всякакъв пол във финалната си инкарнация, но разпознавате физическото и го адаптирате така, че да служи на духа. Затова не допускам в групата жена, която има нужда от мъже. Когато станете финална инкарнация, ще разберете. Защо? Това няма нищо общо с физическия секс. Доминантната инкарнация, щом се осъзнае като такава, не скача в леглата за секс, а осъзнава истинското значение на секса като трансфер на енергия и помощ за растежа на духа на другия. Онези, които се свързват с други, за да открият правилния човек, вместо да откриват себе си, не знаят, че физическото тяло само улеснява духа да изрази себе си. Ако обаче духът не е достатъчно напреднал, той ще използва физическото само за свързани с удоволствието преживявания, но все ще остава неудовлетворен. Щом финалната инкарнация осъзнае своята природа, нещата се променят.
Желанието за самия секс се потиска и нуждата да бъдеш с някой, който вибрира в синхрон с твоя дух или близо до него, става далеч по-важно. Вече знаеш за женитбата. И противоположния пол все още не разбираш защо, докато не станеш финална. Инкарнация и не напреднеш достатъчно, за да се справиш с това. Една финална инкарнация може да се ожени преди да се е събудила, но щом се събуди, вижда грешката и разбира защо това е грешка. Но, както казах, това е било преживяване. Сега вече можете да се измъкнете от играта и да се придвижите към повисши неща. Една финална инкарнация може да започне като християнин, мюсюлманин и т.н., но се чувства неспокойно от ограниченията, докато духът се опитва да се събуди. Финалните инкарнации, когато научат, че има изход, не се връщат назад. Може да има над какво още да работят чувството, че са жертва, пушене, алкохол или друго, но знаят, че трябва да го отработят и да предприемат стъпки, за да го коригират. Един познат, изложен на голямо количество висши неща, им обърна гръб и се ожени за жена, с която нямаше нищо общо. Ако беше финална инкарнация, това нямаше да стане. Може да е бил доминантна или напреднала, но не е бил финална инкарнация. Бъдете щастливи с това кой сте и какво сте, независимо дали сте доминантна или финална инкарнация. Има причина да получите материала, който споделям тук. Инкарнациите от ниско или средно ниво не се грижат за такива неща. Доминантните инкарнации могат да попият части от информацията в подготовката си да допринесат с нещо за финалната ви инкарнация. И така, вие сте женени. Това е вашето преживяване така, че извлечете максимума от него. То не е грешка. Всички ние е трябвало да преминем през това много пъти в различни роли. То просто показва къде сте днес. Не се опитвам да ви убедя в каквото и да било. Финалните инкарнации знаят. Не бих спорил с вас. Ако не ви харесва, забравете го. Аз нямам нищо против. Информацията за финалните инкарнации тук ви дава повод да мислите. Преценете си сами, но моля ви, бъдете щастливи с нивото, на което сте. Нямаше да получите тази информация, ако не бяхте напреднала, доминантна или финална инкарнация. И още нещо за финалните, ние генерираме нова информация, нова за това ниво. Пътищата за инкарниране и индивидуалността на висшия аз, съобразяването е белег на последователно инкарниращите се висши аси. Анатема за едновременно инкарниращите се. Извънземните планети напредват като едно цяло. Те са на приблизително еднакво ниво на напредък според своята раса. Това не означава, че най-старите раси са най-напреднали духовно. Точно обратното е, както изглежда. Най-старата раса в нашата галактика са влечугоподобните. Те са най-напреднали технологично и най-изостанали духовно. Това е изборът на тяхната раса и изглежда, че най-старата раса последна ще завърши играта. Когато това стане, другите отдавна ще са се изнесли към повисшите релии. Играта обаче ще завърши. Тези висши аз са избрали този изключително бавен път за развитие. Трето измерение не е вечно. Влизат експлодиращите слънца и черните дупки, за да разчистят бъркотията. Край на играта. Едновременно инкарниращите се висши аз избират да напредват индивидуално, а не колективно. Това е много важно. В повисшите плътности именно индивидуалните способности блестят. Учим се да правим това сами. На Земята винаги е имало опит да се работи като екип, като едно. Това е извънземно влияние и опит. Да се намесят в нашите роли в играта. Едновременно инкарниращите се висши аз са се адаптирали към тази намеса, като карат своите инкарнации да работят като екип, докато са на ниско, средно и ниско-средно нива на напредък. Така се получава значим опит от това да работиш с другите, за да си изградиш своя база данни и да откриеш какво работи за теб и какво не, да се придвижиш отвъд екипите и да бъдеш самостоятелен. Тази индивидуалност е вечна даже, когато всички висши аз се слеят в едно. За да има хармония, трябва да бъдете завършени като индивид. Трудно е да се свъне това, докато сте още в играта. Едновременно инкарниращите се висши аз са първите, които да завършат и да излязат от играта, макар, че ние, живеещите на Земята, сме били последните, които се е започнали. В средните нива на напредък, започвате да искате да се отделите от екипите, наклонена черта групите. Започвате да развивате своята индивидуалност извън всякаква група. В тези последни дни натискът да се съобразяваш от страна на извънземните е все по-голям, наблюдавайте го от страна на религиите, правителствата и обществото. Всичките са доминирани от извънземната мисъл. Искат да направят Земята като другите, на които има последователно инкарниращи се. Като казвам индивидуалност, не говоря за лайтмотива на тъмните «всичко е за мен», а за балансирания начин на «аз съм себе си», наклонена черта «аз мога да го направя лично». Желанието да излезете от екипа може да се прояви като отвращение от играта и загуба на интерес да се съобразявате с това, с което не се чувствате удобно. Времето това желание нараства.
Вижте къде сте в своя път на напредък. Правилни. Отговори няма. Вие сте където сте. Груповите дейности ли предпочитате или самостоятелните вие сам или вие и някой друг? Ако се идентифицирате с тялото си, добрата новина е, че това е временно. Когато стигнете средното ниво на напредък, това ще спре. Що се отнася до индивидуалността на висшия аз, тази индивидуалност е абсолютна. Съставът на доминантните инкарнации е уникален за всеки висш аз. За сега не мога да говоря за това как висшите аз избират своите доминантни инкарнации. Основното е да вярвате в своя висш аз, който е истинския вас. Да вярвате в своя висш аз е награда само по себе си. Събуждане. Многократно използвам термина събуждане. В контекста на този материал става дума за процес, а не за мигновено действие от типа щракване на ключа. Събуждането, което имам предвид, става на етапи. Първият етап е, когато инкарнираният дух се придвижва от инкарнациите си на средно ниво и превръща нивата с по-нисък напредък в значима част от своя земен живот. Това става, когато предсказателните науки, астрология, таро и тъна започнат да задържат интереса на лицето. Дори и да се връща пак към предишното си ниво, лицето е вече променено и ще продължи да развива духа си в други инкарнации. Тялото е онова, което тегли още неозрелия дух към средното ниво, обикновено под формата на това да помага на други играчи в играта, роднини, приятели, колеги и т.н., като за целта използва чувството на вина, страховете и несъобразяването като оръжия. В много случаи духът тества играта и развитието на висшия аз като отива отвъд стандартите приемливи за играчите в играта. Виждате, че прогресът е дълъг и отнема стотици инкарнации. Прогресът е направен. Прогресът е бавен, но въпреки това е прогрес. Следващото значимо ниво на събуждане е по време на средно напредналите нива на развитието. В повечето случаи религията все още е фактор при средните нива, религиите на New Age, например. Стандартните религии на играта биват изоставени. Това е етапът, когато духът започва да чувства, че религията не е всичко и че трябва да има нещо повече, това вече говори за близост до финалната инкарнация. Появява се и на удовлетворение от женитбата като такава, евентуално скачане от партньор на партньор, като Елизабет Тейлър, например. Неспокойната природа се дължи на духа, но духът трябва да прекъсне инкарнационната последователност. Ако духът не е достатъчно напреднал, няма да можете да разкъсате тази последователност и ако духът няма силите да направи смелите избори, необходими за напредък. Това също може да отнеме няколко инкарнации, но към този момент вече духовният прогрес напредва бързо и тялото губи контрол над висшия аз. Добре. Доминантната инкарнация е самостоятелна категория. Моята много напреднала инкарнация, например, осъзнава своята роля като координираща доминантна инкарнация поради своите изключително напреднали психични способности. Но моята доминантна инкарнация от средно ниво не осъзнава своята роля и гледа на доминантната функция като на нещо нереално. Важното е какво могат да предложат. Трите или четирите доминантни инкарнации за изграждането на финалната инкарнация. Когато станете готови, ще го разберете. И накрая, финалната инкарнация не е много вероятно тя да се роди събудена. Но процесът по събуждането приключва. Несъбудената финална инкарнация временно може да се ангажира в религиите от средното ниво. Духът отрано става неспокоен и към 1-0-2-0 годишна възраст може да отхвърли всичко, за да види какво има там. Досегашното не удовлетворява духа, но той все още не знае какво търси. Търсенето на истината е силно и ви води по вашия път, за да търсите преживяванията, от които се нуждаете. След това идва времето, когато несъбудената финална инкарнация се среща с трите или четирите доминантни инкарнации. Когато това стане, вече сте достигнали началото на събудения статус. Това е напълно нова област и отнема време, за да се обработи огромния поток от информация, която ще ви бъде дадена, голяма част от нея вие няма да помните съзнателно. Ще отнеме години, но при всяка финална инкарнация е различно. Събудената финална инкарнация става такава в резултат от поредица събития, която доминантните инкарнации подреждат, за да може събудената финална инкарнация да осъзнае своята позиция във висшия аз. Отново. Това е нещо индивидуално. Когато финалната инкарнация стигне събудено състояние, доминантните инкарнации вече не упражняват надзор и оставят всичко на финалната инкарнация. Помнете, всички тези инкарнации сте вие. Когато финалната инкарнация бъде събудена, това е само началото на края на фазата на напредък и на започване на друга наклонена черта нова фаза. Събудените финални инкарнации и съмненията в себе си много пъти читатели ме питат дали са финална или събудена инкарнация. Това са хора, които не са готови за материалите на Матрицата 5, защото ако трябва да питате, отговорът е не. Тези хора все още търсят външно потвърждение за нещо, което може да им бъде дадено единствено от техния висш аз.
Аз не мога да ви кажа точно къде сте, но мога да разбера къде не сте от въпросите, които ми задавате. Други пък направо ми заявяват, че са събудена финална инкарнация. Това се разбира много лесно с помощта на някои въпроси относно техния висш аз. Освен това, няма смисъл събудената финална инкарнация да декларира това само заради едното обявяване. Почти всеки събуден висш аз днес прекарва повечето от времето в наблюдение и събиране на последни преживявания. Причината, поради която аз самия обявих себе си, е проектът Матрицата ви, безпрецедентен проект в земната история в трето измерение, както отпреди, така и след Атлантида, поради краят на играта и нуждата да се осигури изход за висшите аз на земните хора. Само тези финални инкарнации, които имат специална мисия свързана с това, ще обявят себе си. Иначе те не го правят, а събират информация за своите висши аз. Вие сте всичките си инкарнации и сте някъде на пътя на своята финална инкарнация. Цялата информация, която споделям тук, ще бъде и ваша, когато дойде времето за това. До тогава бъдете щастливи с това, което сте. Инкарнационни мисии и висшия аз. Всяка инкарнация има определена мисия. От ниските до древните нива тази мисия обикновено е центрирана около преживяванията посредством определено тяло. Особено при инкарнациите от ниските нива, духът е там само за пътуването, а тялото владее положението. Преживяванията се въртят около секса, да го правиш или да проповядваш против него, и прехраната, работа, религия, семейство. Когато човек достигне напредналите нива, духът упражнява повече контрол над физическото. Тогава възникват по-специфичните духовно ориентирани мисии. Напускането на стандартно приетото показва влияние на духа над тялото да напуснеш стандартно изповядваната в твоя район религия заради някоя от New Age или такава, която не се приема масово. За североамериканците това е будизмът и дъра. За азиатците – християнството. Тези неща карат човека да се чувства неудобно, това се дължи на вложените в тялото дн команди да се подчиняваш, наклонена черта, съобразяваш с играта. Скъсването със стандартна религия е събитие за ниско или средно. Напредналите нива. Да правиш онова, което ти искаш противно на желанията на семейството ти, е борба на духа за индивидуалност и нови преживявания. Има мисии, които инкарнацията трябва и ще изпълни. Висшият аз не допуска външна намеса в това отношение, например от типа преждевременна смърт. Освен това, висшият аз ви осигурява физическите неща, които са ви необходими, за да изпълните мисията. Не можете да умрете преди да я изпълните. Помнете, че висшият аз е избрал времето, наклонена черта, начина на смъртта ви, преди да започне инкарнацията ви. Импусите, подавани от висшия аз във връзка с изпълнението на мисията, надмогват дънк командите, които се опитват да потискат духа. Например, аз получих работата, която ми осигуряваше свободното време, необходимо за да си изпълня мисията, информацията, предадена чрез матрицата. Не се съмнявам, че получих тази работа заради необходимостта да бъде написана матрицата ви. Матрицата ви е била предвидена да излезе. Помня, когато Монро се опитваше да отпечата последната си книга. Той ми каза, че издател след издател са му отказвали, защото публиката няма да може да се справи с материала. Ето защо, каза той, е разводнил книгата до материала, който излязъл, за разочарование на мнозина. Жертвал съдържанието заради разпространението. Много от важната информация, която е написал, никога няма да излезе, но причината е, защото не се е предвиждало той да я оповести. Той не е изневерил на мисията си. Онова, което е направил, е безценно за онези, които са готови за него. Непълнотата няма да е свързана с матрицата ви, която отвежда отвъд материала на Монро. Появи се Вал Валериан и неговото издателство, който беше може би единственият, готов да публикува материала какъвто е. Подяволите са онова, което публиката може да приеме. Матрицата не е написана, за да се приеме от публиката. Поради това, че нашите висши аз, моят и на Вал, си сътрудничат по този проект, матрицата има читатели по цял свят. Тя трябваше да излезе по това време, когато има компютри, мигновени комуникации и когато играта е в края си. Ако тя беше излязла преди 300 години, колко души щяха да узнаят за нея? Това е пример за основна мисия, станала реалност посредством сътрудничеството на висши аз. Мислите са основни и второстепенни, но всичките са преживявания, които висшият аз иска. Пътят на всеки е индивидуален. Трябва да видите в своя висш аз какъв е вашият път на преживявания. Вгледайте се в живота си и разберете. Кое събитие просто се е изпречило пред вас? Кое е променило вашия живот и възгледи? Открийте ги и ще откриете какво е направил вашият висш аз. Изборите, които прави висшия аз, земни и неземни инкарнации, висшите аз, които са избрали земни инкарнации, имат много посложен път, отколкото останалите. Земната игра предполага блокиране на паметта за стотици инкарнации и едновременното преминаване през много различни тела, времеви периоди и дъра. Висшите аз, които искат последователни инкарнации, избират извънземно тяло, например от Андромеда.
Щомто изпълни целта си и Висшия аз реши да продължи преживяването, той се ражда в ново тяло от Андромеда с незасегнати спомени, все едно си сменя дрехите. Ако избере земния път, Висшия аз се развива много по-бързо, има да преодолява много повече препятствия и да преоткрие себе си. Това, че тези висши аз успяват да стигнат до финална инкарнация, показва, че това е възможно и за останалите. Въпреки това, много от висшите аз отказват тази възможност и избират сигурния начин. В това няма нищо лошо. Няма място за осъждане. Всеки е свободен да избира своя собствен път. Ако имате инкарнация, която е извънземна, можете да преминете към земни инкарнации по всяко време. Ако избере това, висшият аз трябва да приключи другата инкарнация. Те си дават сметка за това преди да приемат предизвикателството. Емоциите и преживяванията за висшия аз в този вариант са несравними. Нашата задача тук на Земята е не да гледаме какво правят другите в своите инкарнации, а да открием кои сме в действителност и да се свържем с нашия висш аз, в който се намират всичките ни инкарнационни преживявания. Щом направите това, вече знаете посоката, в която вашият висш аз, истинския вие, се придвижва. Ето защо е много поценно да се вглеждаш навътре, вместо навън. Извънземните висши аз какво ще стане с онези, които не са избрали земния път на инкарниране? Ще продължат да се развиват в своя бавен начин и след като тези с земните инкарнации отдавна са напуснали играта. Земята ще бъде върната към девственото си състояние и вече няма да е достъпна за тези извънземни като Земята, защото ще е извън фаза с тях. Висшите аз, които са влучегоподобни и дъра, ще продължат, докато достигнат духовно ниво, при което вече не искат да играят триизмерната игра. Извънземните групи са на различни нива на напредък, някои от тях са много понапреднали от другите. Те ще разберат, че сред висшите аз, включени в играта, няма губещи. Макар че извънземните са били много отдавна тук, земните хора се развиват много пъти по-бързо от тях, както светлинната скорост спрямо охлюва. Помнете, това си е техен избор, законът за толерирането. И така кралицата на Орион евентуално ще напредне, но колко милиона години ще изминат, докато стане това? За земните висши аз това няма да има значение. Защото тогава те ще бъдат заети другаде. Главен ключ за разбирането на структурата на играта е фактът, че извънземните планети напредват като единица, а земните като индивидуалности. Ако сте на друга планета, например Омуилиера, ще установите, че всички са на приблизително едно и също ниво на развитие, което от гледна точка на земните е отекчително. Там няма истински индивидуалности като тези, които знаем на Земята. Това е техният избор. Глупостите за съобразяването с извънземен произход и са донесени тук от онези извънземни, които са били и все още са тукашни обитатели. Управляващи. Не ви давам тази информация, за да създам определено отношение към извънземните висши аз, а за да разберете своя път спрямо техния и да има над какво да помислите. Грижете се за своите преживявания, наклонена черта способности, и оставете извънземните да се занимават с техните. Други висши аз, друга група висши аз, са онези, които избират да не играят играта. Единствено Монро споменава за тази група в далечни пътувания е описана срещата му с тях, блестящата форма, която изисква преклонение. Висшите аз са независими и решават какво искат да направят, но веднъж взели решението, носи определени ангажименти, последици и облаги на ниво трето измерение. От описаното от Боб се вижда, че е срещнал висш аз от тъмната полярност, те са центрирани в себе си. След събирането на инкарнациите отново във висши аз, вече не можете да се измъквате по отношение на някои неща, например измамата. Вашите емоции са ясно видими за всички там. Радост, тъга, гняв се виждат по цветовете на аурата ви. Светенето е част от енергията на висшия аз. Когато Боб отказа на висшия аз изискваното от него преклонение, той се държи зле, но не се опитва да направи нещо лошо на Боб. Ако отидете астрално до тази плътност, изглеждате много малки в сравнение с обитателите на това ниво. Това установих аз, когато отидох там и на много по-високи нива, макар, че не съм срещал ориентиран към тъмните сили висш аз, а друго същество, не питайте. Висшите аз, които избират да навлязат в играта като едновременно или като последователно инкарниращи се, са много понапреднали от онези, които избират да не се инкарнират. Да, едновременните са най-напредналите, но последователните са понапреднали от неинкарниращите се. Онези, които не се инкарнират и не участват в играта, знаят това. Затова съществото не се е опитало да направи на Боб нещо лошо, то е знаело, че висшия аз на Боб наблюдава. Плътностите над трета съдържат огромно многообразие от същества и енергии, които ще ви удивят. Разбира се, вашият висш аз има далеч по-големи познания за тях, отколкото вие съзнателно имате, това отново е част от играта. Чудесата на творението ви очакват, щом завършите участието си в играта. Наложено на сила съобразяване, съобразяването потиска индивидуалността и индивидуалното изразяване в нещо, което земните висши аз обичат да изразяват.
Земните инкарнации са предназначени да бъдат много различни и така да помогнат на инкарнираните на Земята висши аз в изключително различните им преживявания, западен бизнесмен и европейски воин, жена от африканско племе и дъра. Макар че извънземните са създали различните раси на Земята, те, без да знаят това, нагласили сцената за мозайка от преживявания, които щели да се превърнат в играта на Земята в трета плътност. Когато един висш аз иска да преживее какво е да си истинска жена, се инкарнира в Рим или Древен Египет, когато иска да преживее какво е да си истински мъж навсякъде, освен в 20 век в западните страни. Всяка отделна раса предлага различни преживявания на различни места от планетата, липсва планетарно съобразяване. Повечето религии се опитват да създадат планетарна система от вярвания с борба за доминиране между представителите на отделните религии. Списъците от това не може, онова не трябва, е начин за хегемонизиране на населението и заличаване на различията. Започнало се с положението на жената, защото влечугоподобните са много ригидни в своето съобразяване и са доминирани от женско същество. Идиотите на тази планета от ниско и средно ниво и любимците обичат да се съобразяват, ето защо няма много финални инкарнации в този времеви период, атмосферата е ужасна. Онези, които отказват да се съобразяват, идват от напредналите нива и образуват полярностите. Фалшивите съпротивляващи се оплакват не поради това, че има съобразяване, а защото те не съответстват на собствените си закостенели стандарти, дясното крило, фашистите и лявото крило, ултралибералите, както и привърженикът на тъмната страна Буш. Фашистите правилно се оплакват от насила наложеното съобразяване, но самите те налагат своята християнска религия и омраза на другите. Това са области, където действа извънземната наклонена черта полярна манипулация с основното желание да навредят на преживяванията на едновременно инкарниращите висши аз. Твърде късно е обаче да направят това. Ние сме в края на този цикъл и това са манипулации на панитосените. На повърхността изглежда добре двата пола да са равни и да правят всичко, каквото прави и другия пол. Преди е имало значителни разлики в тези преживявания на половете. Тогава обаче, висшите аз можели да научават значително повече, отколкото при псевдоравенството днес. В средните векове било премахнато рицарството на кралските особи, контролирани от извънземни, и възникнало желанието на некралските особи да ги имитират. Това се отнася до всичко, което бива налагано на сила над хората днес. Това е сериозен опит да се уеднаквят земните, защото империята Орион се завръща и възнамерява да направи Земята член на империята, която е населена с хомогенно и съобразяващо се население. Наложеното на сила съобразяване не е нещо добро. То е всичко друго, но не и добро. Наблюдавайте и винаги се вглеждайте под повърхността. Една от основните разлики при едновременните инкарнации тук на Земята е огромното разнообразие благодарение на едновременно инкарниращите се висши аз и различните извънземни култури, които са се смесили с земната генетика, имаме огромно разнообразие на расови варианти. Истинският бонус пък е, че като едновременно инкарниращо се същество вие можете да преживеете истинско разнообразие без да напускате планетата. Така инкарниращият се дух напредва и развива толерантност спрямо това да си различен. Толерантност към различията има навсякъде в различните повисши плътности, дори при полярностите. Различия въз основа на расата, типа и дъра не съществуват сред духовно напредналите. Ако не друго, това, че си различен прави нещата по-интересни за духовно напредналите, защото разликите са равни на промяна в потенциала, а те копнеят за промени и различия. Еднаквостта е равна на застой, точно това иска играта, но промяна въпреки всичко съществува и надмогва играта. Тъй като играта не може да спре промяната, тя прави отстъпки. Съобразяването е целта на империята Орион и на техните тъмни и светли съдружници. Концепции от типа «бъди като нас, подчинявай се, или ще бъдеш вечно измъчван», или използването на чувството за вина за потискане на чувството на независимост са опити да бъдат спрени промяната и напредъка. Всеки напредва със собствена скорост и според плана на своя висш аз. Имаме инкарнации от първа до финална, най-различни възгледи и отношения. Затова настоящите наблюдения са моето виждане и не са нещо, с което трябва задължително да се съобразявате. Ако нещо не ви харесва, оставете го. Аз не съм ничий водач. Водачите се нуждаят от последователи от тук и псевдонимът ми авторът. Не искам да имам последователи или хора, които искат да вземам решенията им вместо тях или да ни висят пред вратата. Трябва да бъдете собствения си водач. Ако нещо от това, което съм написал, ви помага да решите какво искате да правите, добре. Ако не се интересувате, пак добре. Днес Америка се движи в посока на играта. Всеки, който изглежда различен, бива подозиран, че е терорист. Това, разбира се, не е така и с американците се държат като с глупаци. Американците ще продължат да отдават своята сила според изискванията. На играта и тъмната полярност иска фашистка полицейска държава с всички
съпътстващия проблеми. Полицейската държава иска съобразяване. По същия път е минала Германия през 30-те години. Така, както всички германци са били по улиците Зигхайлвайки, така и днешните американци Зигхайлват буш днес. Когато сте в напредналите фази, лесно виждате манипулацията и не искате да бъдете обградени от хора, които са на тези ниски нива на напредък, тъй като вие сте се придвижили отвъд нивата на тези преживявания. Оценяването на хората, които са различни от вас, показва духовна зрелост. Обичам да говоря с хора различни от мен и да слушам за тяхната култура и тъна. Това е като да отидеш на друга планета. Когато го правиш, макар и за кратко, разширяваш преценката си за онова, което е различно. Това е нещо, което вашият виш аз иска да преживее посредством своите инкарнации. Множество полярности, една нова перспектива, земните инкарнации са едновременни, защото стават по едно и също време. При увреждане на мозъка при раждане или поради травма, тялото може да бъде увредено и другите инкарнации да се прокраднат през физическото тяло на увредената инкарнация. Единствената инкарнация, способна и предназначена да се справи с входящата информация от другите инкарнации, вашите доминантни, е вашата финална инкарнация. Докато увредената инкарнация се превключи към другата личност, инкарнационният енергиен поток от висшия аз на лицето позволява необработената наклонена черта неконтролирана свободно течаща входяща информация от инкарнацията, която е с най-близка частота, времева линия, да прояви своята енергия през увреденото тяло на инкарнацията. Физическото тяло е и много електрическо. Късите съединения с определени области от мозъка могат да окажат влияние върху енергийния поток от висшия аз, докато енергиен поток бива филтриран от физическото тяло. Множествените личности не е нормална ситуация, но може да се счита като избор на преживяване от висшия аз на този индивид. Защо ли? Кой може да каже защо, освен съответния висш аз? В библиотеката на ниво 27, описано от Монро, има повече информация по въпроса за онези, които се интересуват.